Добро утро! Деня започва. В 6 сутринта ви събуждаме аз, Христина Христова, Павлета Терзийска и Юлия Наева. А Иво Бързаков ще ви държи в течение на всичко важно в света на спорта. Останете с нас до 9, за да разберете и важното по света и у нас. Всичко свързано с кризата COVID-19, новата организация на болниците ще бъде един от акцентите ни днес. Ще погледнем и към президентските избори в Съединените щати. Анализите продължават при все още неясни резултати. Какво още сме ви приготвили с редактора днес Васил Детелинов, ще ви кажем след малко. И сега, разбира се, ред на новините и акцентите в тях в първата емисия новини всъщност. Здравей, Юлия! Здравейте и от мен, и не само в първата емисия. Днес два основни акцента и COVID-19 и изборите в Съединените щати. За сега като че ли изглежда, че новият стопанин на Белия дом ще бъде Джо Байден, но разбира се с важното уточнение, че това са твърде предварителни още резултати. Броенето на гласовете продължава, така че интригата предстои да видим как ще бъде разплетена. А лошата новина в нашата страна, че и днес преминахме границата от 4000 заразени с коронавирус. Този бърз темп налага и известна реорганизация на болниците в страната, но каква ще е, ще говорим малко по-късно в първата емисия, пък и не само както стана ясно. Да, в предаването ще погледнем дали има опашки пред лабораториите, именно защото доста тестове се правят в последните дни и седмици. И нещо друго важно, тъй като една част от големите болници са по-натоварени, какво се случва в Александровска болница. Тук ще бъде изпълнителният директор на болницата, за да разберем и за новото изискване за откриване на още легла. Има ли такива, има ли лекари всъщност, които да работят в болницата? Вашите въпроси очакваме, разбира се, на нашата Facebook страница, за да може да получите и отговорите им. А какво в спорта, Иво? Ще си говорим за предстоящите мачове на ЦСКА и Лудогорец. Лудогорец приема Тотнам в Разград. Доста така трудности пред Станислав Генчев за избора на нападател в предни позиции. Все пак Кирил Десполов е контузен. Клаудио Кешеро е под въпрос. Знаете, че и Хиньо Марин е така с трайна контузия, която ще го извади извън терена 5-6 месеца. В ЦСКА все пак са в по-добри кадрови потенциал, така да кажем. Няма толкова контузени футболисти, но пък ЦСКА се закани, че може да вземе нещо от Швейцария срещу Young Boys. Да се надяваме, че това ще се случи. Да, да се надяваме и най-малкото поне на добро представяне, такова каквото и добро впечатление оставиха срещу Рома. Какво ще бъде времето днес, Павлета? Добро утро и от мен. Днес поне до обяд ще преобладават облаците. По-късно ще има разкъсана облачност над страната. Акцент в следващите дни обаче можем да поставим на мъглите, които ще задържат и по-ниски температурите в районите, където видимостта за по-дълго ще бъде намалена, но подробностите веднага след новините. Така започва предаването ни днес. Вижте сега и първите за деня новини по света и у нас с Юлия Наева. Четвъртък сутрин в денят започва. Готови ли са големите болници да разкрият още легла в COVID-отделенията? Гост – директорът на Александровска болница, професор Борис Богов. Възможно ли е хотел да стане болница? Показваме на живо от Бургас. Рекорден брой тестове за COVID-19. На живо ще успеят ли лабораториите да ги обработят и има ли опашки от чакащи за проби? Напрегнато очакване. Кой ще е следващият президент на Съединените щати? Ще подкрепи ли България членството на Северна Македония в Европейския съюз? Всичко по-важно от вчерашния ден. Да, знаеш, Павлета, ние вчера проследихме в нашия ефир всичко, което се случваше в Съединените щати, свързано с изборите. Днес също ще коментираме тази тема и сега започваме и обзора с нея. Макар и за ден изборите измесиха COVID-19 като основна за света, Съединените американски щати избираха президент. Резултатите все още са твърде неясни, числата се обръщаха на няколко пъти. В условия на пандемия и при рекордните 100 милиона предварително гласували, тези избори може да се окажат едни от най-непредвидимите. Ето обобщението до момента. С идването на новия ден, името на 46-ти американски президент все още не е ясно. Всички са в напрегнато очакване. Има няколко ключови щата, в които броенето на предварително пуснатите бюлетини продължава. Първи към привържениците си, които се бяха събрали на огромен паркинг в Уилмингтън, се обърна претендентът на демократите Джо Байден. Трябва да бъдем търпеливи до приключване на тежката работа по преброяване на гласовете. Нищо не е приключило до преброяване на всеки глас, на всяка бюлетина. Ние обаче сме доволни, представяме се добре. Не е моя работа нито на Доналд Тръмп да обявява кой е победител на изборите. Това е решение на американския народ.
И Доналд Тръмп не изневери на стила си. Пишно, с музика и гости. Той не само се обяви за победител, но и намекна за изборни манипулации. Милиони, милиони американци гласуваха за нас днес. А една тъжна и малка група от хора се опита да ги лиши от правото им на глас, но ние няма да го допуснем. Спечелихме навсякъде и изведнъж съобщиха друго. Резултатите показват, че имаме повод да празнуваме. Тръмп не пропусна да предизвика сензация в Твитър. Той написа, че демократите се опитат да му откраднат победата, но той няма да го позволи. Оптимизъм и очакване. Такива бяха настроенията от Тексас до Калифорния. Благодарим на президента Тръмп за това, че с такова огромно желание работи за американците. Наясно съм, че няма да има категоричен резултат веднага. Може би и до края на седмицата. Остава само да се запасим с търпение. Очакванията за протести и сблъсъци не се оправдаха. Американците заявиха готовността си да бъдат търпеливи и да почакат, за да научат кой ще управлява страната през следващите 4 години. И нашите специални пратеници Александър Марков и Цветелина Йорданова бяха на най-горещите точки в Съединените щати. Включванията им посвети у нас и в предаването проследихте и всичко важно научихте. Благодарение и на съдействието на Фондация Америка за България. И въпреки, че изходът и в крайна сметка окончателните резултати очевидно предстоят, анализите и реакциите по света не закъсняха, не закъсняха и коментарите. Какво от тук нататък? Ще бъдат ли оспорени резултатите в съда? Вижте. Ясно е, че американците са избрали Доналд Тръмп и Майк Пенс за още 4 години. Написа днес в Твитър словенският премиер и ги поздрави за силните по думите му резултати. Говорител на Европейската комисия отказа да коментира прибързаните поздравления от Словения, но напомни, че подобно изказване не се вписва в европейския подход да не се коментират избори преди да има окончателни резултати. Върховният представител по въпросите на сигурността и външните работи Жозеп Борел каза днес, че отношенията между Съединените американски щати и Европейския съюз трябва да продължават да се развиват въз основа на общите ценности и история. Какъвто и да е резултата, Европейския съюз ще се опита да си сътрудничи с Съединените щати, за да развие възможно най-положителните отношения. Проблемите, пред които сме изправени, са огромни. Първият е борбата срещу пандемията. И в Съединените щати, и в Европа срещаме трудности с овладяването на вируса. След това трябва да възстановим икономиката. Трябва да се справим и с климатичните промени. Изправени сме пред нови проблеми със сигурността и с връзките с Китай. Всичко това изисква добри отношения с Съединените щати, основани на общи ценности, на дългата ни история на сътрудничество. И това би трябвало да бъде така, без значение кой ще е стопанина в Белия дом. На фона на обтегнатите през последните години отношения с Вашингтон, Брюксел очаква с интерес кой ще бъде следващият президент на САЩ и дали той отново ще присъедини страната си към Парижкото споразумение за климата или ядрената сделка за Иран и дали ще върне американските военни отново в Германия. И към другата тема, която ще коментираме и днес в предаването. Всяка голяма болница в страната трябва да разкрие 200 легла за COVID пациенти. Ще бъдат определени и хотели за карантиниране на заразени. Всичко това ще бъде регламентирано в заповед на Здравното министерство. За да не се бави приемът в болница, в столицата ще заработи и електронна система, която в реално време ще показва къде има свободни легла. По БНТ вече излучихме репортаж за трудностите, които среща координационния център заради липсата на такава система. Темпът, с който се развива епидемията, принуди властта да премине към следващата стъпка – реорганизация на целия процес по осигуряване на свободни болнични легла, още преди болниците да успеят да изпълнят напълно предишната заповед за разкриване на COVID-зони. Проблема в това отношение го има и да се действа максимално бързо. А имахме готовност, когато тя достигне 4000 души, да започнем да създаваме специфични структури в лечебни заведения и цели лечебни заведения за грижа за пациентите с COVID. Така в големите областни болници с над 700 легла, 200 ще бъдат отделени за COVID пациенти. Ще бъдат обособени и зони за карантина на заразени с вируса в определени хотели. Срокът е до края на деня, в който ще бъдат предложени хотели. Имаме
имаме готовност вече за София и за София област, като ще бъдат предложени такива места на територията на цялата страна. Шест болници в столицата ще се преструктурират, за да се създадат новите COVID-отделения. Това са окръжна болница София Мед, Токуда, Александровска, Пирогов и ВМА. На хартия и в момента в София не би трябвало да има недостиг на легла. Това потвърди и самият здравен министър. На практика обаче, както ви показахме вчера в новините, приемът става след десетки телефонни разговори на служителите в координационния център. Няма болница, която да откаже, а няма болница всъщност в момента, която да го приеме. Една от причините – информацията за свободните легла идва два пъти дневно по имейла и не се обновява. Веднага, щом дойда на смяна, почвам се обаждам на всяка една от болниците по списъка да проверят дали тези числа, които са дали тук, са истина. Днес стана ясно, че това ще се промени. Тази сутрин при съвещанието при министъра беше поставен остро този въпрос за достоверността на бройките свободни легла в COVID-центъра. В момента в Министерството на здравеопазването съм възложил на госпожа Начева създаването на такава система, която да се вижда в националната система, която е за COVID-19, където се събират данните и се обобщават всеки ден пред вас. Ще бъдат предприети и други мерки. Връзка между COVID-отделенията и линейките чрез радиостанции. Линейките ще бъдат оборудвани с лаптопи с приложение за свободните легла. Освен това, всяка сутрин здравните инспекции ще получават информация за отказан спешен прием на пациент. Така според Здравното министерство ще се сложи край на лутането между болниците. И кмета на Дупница, инженер Методи Чимов, е дал положителна проба за коронавирус. Той призова за стриктно спазване на мерките от всички. В същото време стана ясно, че лекарка на 80 години е единственият инфекционист на първа линия в Дупница. Намираме доктор Мария Богоева в инфекциозното отделение на Общинската болница в Дупница. Работното й време е приключило, но тя е там и неуморно обгрижва пациентите си. А те през последната седмица непрекъснато се увеличават. Сега изписахме 5-6 и чакат, веднага ще се настанят на същите легла. Темпото е неузнаваемо и не знам и кой ще се прибера. Въпреки напрегнатата ситуация и опасността от коронавирусната зараза, доктор Богоева не се притеснява. Чувствам се уморена, но след като отида от дома, почина, на другия ден съм забравила. Докъде може, до там ще издържаме, няма начин. Просто си обичам работата, може би здравословно съм добре и това също ми помага. Малко съм по дух, по-така, не съм маникюрка, не. Тъй като е единственият инфекционист в болницата, доктор Богоева разчита за помощ в отделението на колегите си от останалите болнични звена. Сред тях е и началникът на вътрешно отделение доктор Елена Гюзелева, която също е в пенсионна възраст. Аз не съм на работа в инфекциозно отделение, но като пулмолог всеки ден се качвам, за да мога да дам консултация, да помогна. Разделяме се с двете лекарки, които ни изпращат с уверението, че ще продължават да работят, докато пациентите имат нужда от тях. На този фон премиера Бойко Борисов заяви, че няма да се затваря държавата. Цитирам, в началото не знаехме много за вируса, затова имаше и по-строги мерки. В началото затваряхме държавата, защото не знаехме какво е. Да, даде ефект. Сега знаеме какво е. Сега знам, че самодисциплината, грижата за другия човек, за себе си, само това ни спасява. По 500 оздравяват. Те трябва да работят. Държавата няма да спира. Психиката на хората трябва да е стабилна. А ще има ли съдебна ваканция до края на годината? Адвокати протестираха. Вижте. Адвокати от Бургас излязоха на протест пред съдебната палата. Без защитата на третата власт, каквато е съда, всички сме оставаме незащитени за един период от време, който към настоящия момент е обявен като двумесечен, но в последствие не е ясно дали няма да бъде удължен. Колегите им от Пловдив предупредиха, че ако има решение за съдебна ваканция, ще го атакуват по съдебен ред. Адвокати от Варна призоваха да се търсят варианти за електронно разглеждане на дела.
и въвеждане най-после на една такава единна електронна система, която да бъде в помощ както на съдиите, така и на адвокатите. Висшият адвокатски съвет с 14 срещу 1 гласа се обяви против съдебната ваканция. Съдебна ваканция е абсолютно недопустима като вариант за изход от COVID-кризата. Първо, защото не знаем колко време ще продължи тази криза. А второ, защото никога съдебната власт няма как да абдикира от отговорността си спрямо гражданите и спрямо бизнеса. Тя е част от държавната власт, а държавната власт никога не е във ваканция. От ГЕРБ заявиха, че в парламента ще бъдат обсъдени и други варианти. Предложено е за сега да се даде възможност на административните ръководители да преценят според конкретната епидемична ситуация. Висшият адвокатски съвет предлага, където има възможност, заседанията да са закрити. Там, където може да не се провеждат открити заседания, където не се събират гласни доказателства, няма вещи лица, няма пречка, заседанията да са закрити. От Висшия съдебен съвет обясниха пред БНТ, че няма окончателно решение на съдийската колегия какви противоепидемични мерки ще бъдат взети. На следващото заседание на 10 октомври се очаква да бъдат актуализирани правилата и мерките за работа на съдилищата в условията на пандемия. Липса на кворум провали работата на Народното събрание вчера. След два опита за регистрация, управляващата коалиция не успя да събере необходимите минимум 121 гласа за началото на заседанието. ГЕРБ и Обединените патриоти обвиниха БСП и ДПС в безотговорност, а от Левицата обявиха, че ще продължат да не се регистрират в зала. След като два месеца кворумът се осигурява от управляващата коалиция и Воля, откакто БСП и ДПС не се регистрират, днес пандемията застраши и кворума. Трима депутати от патриотите са положителни за COVID-19, двама от ГЕРБ са под карантина. Колеги от БСП, не надничайте пред вратата. Когато имаме кворум, ще ви се обадим, за да влезете в залата. Аз мисля, че работата на днешния парламент е въпрос на отговорност, не на политически страсти. От ГЕРБ и Обединени патриоти атакуваха опозицията с обвинения, че са безотговорни, като не се регистрират в дни, когато започва разглеждането на бюджета на държавата. И в днешния ден, когато даже лидерът на опозицията е в болница, като всички други български граждани, които се намират на болнично лечение, ние разчитахме на повече отговорност и солидарност. Защото именно това означава политическо поведение с дългосрочна визия, а не само търсене на евтини дивиденти. Според Обединени патриоти, днешния ден е ден на поврат и водораздел, а БСП и ДПС са показали лицето си. Те сега ликуват. Те сега тържествуват горе в техните стаи. Ето това се казва пир по време на чума. Но мисля, че днешния ден ще помогне да прогледнат и слепите избиратели. Според БСП днешната ситуация показва, че парламентът е изчерпан. Не разбираме тона, който се държи към нас и обвиненията, тъй като нашата позиция за неучастие в регистрацията не е нова. Ние сме последователни. Това е принципна позиция, която нямаме намерение да променим. Напусналите групата на БСП 8 депутати, които също не се регистрират в зала от септември, ще решат как да действат за напред и ще обявят намерението си утре. От ДПС не коментираха проваленото заседание. От света швейцарската полиция арестува двама мъже за предполагаеми връзки с нападателя от Виена. Арестуваните са на 18 и 24 години и са швейцарски граждани. При полицейските операции в Австрия вече има задържани 14 души. Продължават да се изясняват мотивите и да се проверяват хора от обкръжението на ликвидирания атентатор от Република Северна Македония. Челопек намира се недалеч от Тетово, малко планинско село с албанско население. Родителите на Койтим напуснали Челопек през 2000-та година. Преместили се в Австрия, малко преди той да се роди. Койтим убит ли е? Убиха ли Койтим? За дядото на нападателя новините от Виена трудно могат да бъдат приети. Койтим е роден в Австрия. Живееше сам. Във Виена ходеше в апартамента на родителите си, но имаше собствен. Никой не знае какво е правил в този апартамент. Койтим ходил всяка година в Челопек при роднините си. Да, идваше тук всяка година със семейството си. В Челопек родът Фейзулай е уважаван. Не познавам Койтим, но познавам родителите му и рода му много добре. Никой в този род никога не е извършвал престъпление. Следствието вече установи, че преди малко повече от година Койтим бил арестуван при опит да се присъедини към Ислямска държава в Сирия.
Да, преди 2 години той беше арестуван, но не за 3 месеца, а за 18. Изкара и 4 в Турция. Хванаха го в Турция. Лежа там 4 месеца, но после го върнаха в Австрия. Австрийската полиция продължава да търси съучастници. Вече са претърсени 18 жилища. Арестувани са 14 души, 3 от които също с двойно гражданство на Австрия и Северна Македония. На втория ден след атаката, районът на Шведенплац в центъра на Виена е опустял и притихнал. Недопитите чаши в ресторантите напомнят за зловещия момент на атаката. И още нещо от нашата страна. Столичната община вече глобява при неправилно паркиране в София и в отсъствието на шофьора. За целта специално звено на Центъра за градска мобилност ще следи и санкционира неправилно паркирали автомобили. До сега общинска полиция съставяше фишове за нарушение, но в присъствието на водача. Според общината това е неефективно, защото той често не може да бъде открит или пък оспорва нарушението. От днес неприсъствения фиш веднага се поставя върху автомобила, до час се вкарва в общинската система за местни данъци и такси, а след седмица се получава по пощата. За нас приоритет ще бъде да санкционираме и да проверяваме по столичните улици и булеварди, където се движи основно градски транспорт, подчертавам, и където има възпрепятстване на пешеходци и на велосипедисти. Често шофьорите спират неправилно и пускат аварийни светлини, но от общината предупреждават, че това няма да ги спаси от санкция. В столицата никак не е трудно да се намерят веднага неправилно паркирани автомобили. Този джип, например, е спрял върху тротуара, а пък тази кола е почти на пътното платно и на кръстовище. И двамата ще бъдат санкционирани още сега по новата система. Реакциите спрямо нововъведението бяха противоположни. Така трябва да бъде. Живеем в Европа. Трафика е много голям, затова движение няма места. Затова се правят нарушения, защото няма къде да спреш наистина. За сега само 10 служители от Центъра за градска мобилност ще извършват проверките. При доказана ефективност те ще се увеличат и ще покриват и кварталите на столицата. Още сюжети от света и у нас след малко в предаването. Вижте с какво продължаваме, а след прекъсването и поглед към социалните мрежи. Четвъртък сутрин в денят започва. Готови ли са големите болници да разкрият още легла в COVID-отделенията? Гост – директорът на Александровска болница, професор Борис Богов. Възможно ли е хотел да стане болница? Показваме на живо от Бургас. Рекорден брой тестове за COVID-19. Наживо. Ще успеят ли лабораториите да ги обработят и има ли опашки от чакащи за проби? Напрегнато очакване. Кой ще е следващият президент на Съединените щати? Ще подкрепи ли България членството на Северна Македония в Европейския съюз? Четвъртък сутрин в денят започва. Готови ли са големите болници да разкрият още легла в COVID-отделенията? Гост – директорът на Александровска болница, професор Борис Богов. Възможно ли е хотел да стане болница? Показваме на живо от Бургас. Рекорден брой тестове за COVID-19. Наживо. Ще успеят ли лабораториите да ги обработят и има ли опашки от чакащи за проби? Напрегнато очакване. Кой ще е следващият президент на Съединените щати? Ще подкрепи ли България членството на Северна Македония в Европейския съюз? Както ви казах, с социалните мрежи продължаваме. Днес, уважаеми зрители, имаме много важни теми в нашето предаване, свързани и с новата организация в болниците заради COVID-19. Тук ще бъде изпълнителният директор на Александровска. Тя е една от болниците, които здравният министър посочи като онези, които трябва да заделят от капацитета си допълнително легла. Та може да задавате вашите въпроси на нашата Facebook страница Деня започва БНТ. Васил Детелинов, нашия редактор, следи всичко, което ни пишете и коментирате, и сигналите, които ни изпращате, разбира се. Преди дни ви бяхме показали един сюжет, който видяхме в Студентски град. Ставаше дума за саниран блок, който обаче може би и не знаем точно и кога, разбира се, но виждате в какво състояние се оказа след това въпросната изолация. Става дума за 9-ти блок, който бил саниран по програмата за енергийна ефективност през 2015. Поне така гласеше този пост и ние прочетохме именно тази информация, публикувана в
групата студентски град София. Сега обаче ще ви покажа, тъй като проверихме случая от тук нататък, какво всъщност отговориха от Техническия университет. Външната топлоизолация на блок номер 9, който е блок на Техническия университет, е изпълнена като енергоспестяваща мярка номер 2 по ЕСКО договор. Посочва се кой. Строително-монтажните работи са приети от Държавната приемателна комисия на 13 декември 2019 и е издадено разрешение за ползване от началника на РДНСК София през януари, на 16 януари 2020. От тази дата тече 5-годишния гаранционен срок на обекта. Изпълнител по договора се посочва кои са и управляващите, и строителния надзор, консултанти и така нататък. И още на 30 октомври, веднага след падането на фасадата, фирмата изпълнител е уведомена и нейни представители правят оглед на място. Същия ден са изпратени и официални писма до фирмата изпълнител и до строителния контрол, което означава, че наистина са взети мерки. Това и за което всъщност направихме и тогава в този сюжет и заради това, което ние показахме, Регионалното министерство реагираха, че най-вероятно не е точно и коректно подадена информацията, която беше публикувана във Фейсбук и която ние прочетохме в ефир. Но както и неведнъж сме казвали, подобни неща след това биват проверявани от нас самите. И ви прочетох и отговора, който получихме. И като право, разбира се, на позиция, за да разберем какво точно се е случило. А следващото, което ще покажем сега от социалните мрежи, от Христо Здравков, прелеза на село Войводиново. Войводиново, да, и колегите ще помоля да го пуснат, като ако можем малко по-напред да дадем видеото към 48-та секунда, както отбелязва автора на сигнала. Ще видим автомобил, който преминава на спуснат прелез, без да спазва каквито и да е изискване. Ето го. Виждате, докато останалите автомобили изчакват на място. Човекът бърза. Да, бърза очевидно и въобще не се притеснява. Не дай се Боже от инцидент, слава Богу. Ето го отново. За съжаление, често показваме подобни видеа с неправилно пресичане на ЖП прелез. Не знам какво е оправданието му, но каквото и да е, наистина... Особено в случая тук има и пусната бариера. Тоест, да, ако в предишните случаи, нали, сигнализацията беше просто като светофар, да, беше и се изчаква. А в крайна сметка, това, което казва, че се изнервя докато чакат влака, защото много рано били пускали бариерите и прочее, но това няма никакво значение. В случая дори нямаше и добра видимост, доколкото успях да се ориентирам. Така че е още по-голям риск. Така че неговите 5 минути бързане въобще не са оправдание. Сега ще ви покажем една арт-инсталация, Юлия. Се нарича това, или по-скоро, не знам, страхотна инженерна мисъл. Не знам кой как си е взел дипломата. Става дума, Вивиана Манчева публикува в Забелязано София този пост. Важни са много лъкъл. Вложени са много лъкъл и мисловна дейност. И сега вижте тротуарче. Въпросът е как да мине... И тези стълби, които са... И стълбичките по него, точно така. Да. Няма да коментираме състоянието. То е очевидно, че трябва и ремонт, но... Добре, че поне в случая няма и паркирани автомобили там, така че поне частично да може да... Ето интелигентни шофьори, няма начин да се мине. Да. То няма и къде, като се замисля. Може би съвсем толкова те са наистина този тротуар, но така или иначе голяма част от него... Той пешеходец може да мине, пък какво става за детска количка? Точно така. Но сега, както показахме преди малко в новините, тези неправилно паркирали автомобили, които си позволяват все пак и по тротуари, и не само зелени площи, ще бъдат санкционирани, независимо дали са в автомобила или не. Сега, Спас Спасов, забелязвам в Благоевград. Видиш и ново асфалтирани улици, скоро ще се копае. Да, кофите за Буклук буквално са погълнати от земята. Апокалиптична картина. От Благоевград, да. Сега не знаем кога това е било ремонтирано, може би наскоро, след като по този начин е и на публикацията в тази група, но при всички положения е доста странно, защо това се е случило. Имало някаква мисъл. Но... Дано това да е все още не съвсем завършена улица и да предстои, все пак има и кофите са вързани с такава сигнализираща лента, така че... Довършителните, да, може би ще продължат.
Ами, да се надяваме, че ще видим. Може това да е иновативно. Нали знаете, че има такива контейнери, които се прибират под земята. Може това да е предпоставка един ден така кофите да са също на нивото на, на асфалтираната улица. По този начин да се случват нещата, да. Да. Ами това е положението в крайна сметка. И сега е периода и сезона, в който много общини си поглеждат пътната инфраструктура, правят ремонти там, където е нужно. Пори да започнат големите дъждове и снегове. За неща, за които се очакваме. Скоро и самите кофи по този начин стават неизползваеми. Нали, да. Няма как, предполагам, след това да бъдат и... Да. Да бъде прибран буклука от тях. Между другото, като си говорим за шофьорите, ако ти не знаеш, че на това място има такава голяма дупа, която очевидно наистина е доста и опасна, поне с и лентата, и тези кофи може да ти привлека вниманието да... Да не попаднеш в дупката. Нали си представяте вечерта? Има тръбопост с лампа върху него, не знам. Какво има? Има лампа. Има, виждаме стълб. Дали има лампа, вече е друг въпрос. Дали има работи лампата е трети въпрос. Мисля, че ако не видиш тези кофи, според мен трябва да спреш колата и да си оставиш да си скъсаш книжката и да си тръгнеш. Точно това казвам, че кофите поне привличат внимание. Ако ги няма, тях може и да си минеш през дупката като нищо. А да, те може би са сложени пък и от тази гледна точка, точно защото има дупка там и за да не стане някакъв друг инцидент. Може. Така че оставаме да гадаем, очакваме да видим какво. Толкова много критики стигнахме до логичното обяснение. Ами има, да, виж, като се разсъждава и много хора като мислим, може да стигнем до тази арт-инсталация, защо и как е. Ето един красив кадър сега, малко за разнообразие. За зимата. За зимата, есен, ако можем да го покажем на цял екран, за да видим... така, от Meteo Balkans е снимката... И, колеги, да, ако можем да я покажем, за да видим колко е хубав прехода, поне на тази снимка, така изглежда, между есента и зимата. Тоест, от едната страна виждаме красивите, така, цветни и пъстри листа, от другата страна вече има и сняг. Показвам го отново, защото обръщам внимание, че месец ноември е един преходен месец между есента и зимата. И тук, може би, наистина много ясно личи този месец какво се случва по отношение на времето. Това е от Румъния, Червеното езеро, но сега това, което редактора ни посочва и може да видим, са коментарите след това. И хората се интересуват в добро утро този месец, кога ще завали първия сняг в Добричко. Прогнозите са за сняг в равнинната част от страната, поне в България, коментирам, след втората половина на месеца. Тогава ще има и вече по-съществено понижение на температурите. А днес отново, евентуално, ако вали нещо, то ще бъде дъжд и то в часовете преди обяд. Добре, още сме в очакване. И пък и в крайна сметка, онези, които не са си подготвили гумите за зимата, имат време за това. Да бъдат внимателни. Още малко, обаче. Да, това време. И сега нещо още много красиво. Една от, може би, най-красивите реки в света. Каньо Кристале се казва, намира се в северната част на Колумбия и изглежда пъстра като дъга, като това е абсолютно реални кадри. Абсолютно реални кадри. Това явление и отцветяване се случва в периода от юли до ноември. Дължи се на едни така, водни растения, които, така да кажем, цъфтят в червено, но в комбинация с синята вода, с жълтия пясък, се получава тази наистина цветна дъга. Наричат и още реката на пете цвята. Тук веднага биха подали сигнал за замърсяване. Шегувам се, много е красиво наистина. Просто природата понякога ни изумява с... своята естественост. Да. Просто е страхотно наистина. И наистина шедьоврите, които можем да видим. Да. Така. Да, с малко по-така забавни неща. Така ли? Каква вижте... е изненада? Мисля, че е Лада това. Не знам. Ако се бъркам, нали не съм на... Жигула. Добре, Жигула. Лада, то се е та. Ми не е. Обърнете внимание, че и тогава е имало телефон в колата. Аха, да. Аз не ги помня тези телефони, да. В колите имам предвид. В колите. Ти едва ли си набор? Виж сега, само когато казваме нещо такова, да бъдем достатъчно коректни, защото долу в коментарите виждаме, че това е... Радиостанция. Станция, да. Да, но изглежда смешно. Да, добре, но нека да бъдем коректни. Не е телефон.
Но е станция най-вероятно. Какво пише? След като 5 минути си говорихме за кофите, кой ги оставил там и накрая стигнахме до логичното обяснение защо са там. Мисля, че ето и тук трябва да стигнем до логичното обяснение. Как се оказа от телефон в жигуло, от коя година не се знае, но няма значение. Добре. Сигурно сега ще излезе. Ако си я поръчал едно време. Да. Но поне те са достатъчно здрави. О, не. Технологите се развиват. Да. Много интересен начин за превоз на прасенца. според мен е смешно сега. Не знам, ти реагираш малко така импулсивно. Не, аз очаквам коментарите ти по тази снимка, защото знам природозащитниците какво биха казали веднага, разбира се, и любителите на животните. Това е абсолютен тормоз. Но добре, да кажем, че е интересен превоз, както ти го нарече. Интересен превоз? Да. Ето, от Атанас Колев, много жестоко. Много, да. Реактивни свинодвигатели. Пълна идиотчина. Кое е смешното, пита той. Ами, кое е смешното, и аз питам. Но пък за някой може да се бъде. Явно сте оперирани от чувство за хумор. Рано сутрин ли? Явно, да. Добре. Обаче не сме оперирани от чувството и усета за красота, защото сега ще ви покажа още нещо красиво след Павлета. Топ дестинация. Да, софиянци много, много добре я познават, пък и не само. Нашият фоторепортер Десислава Колелиева е ловила наистина прекрасни места чрез обектива си, качени на нашия сайт BNTNews.bg, и виждате каква красота се разкрива в близост до столицата. За любителите на планинското ходене от по-високите места на Лозенската планина се разкрива панорамна гледка към цялата водна площ, Витоша, Плана планина, селата Панчарево, Кокаляне, част от София и Люлин планина. Някои избират Панчаревското езеро за риболов, както добре знаем. Други за разходка с лодка и водни колела. Въобще времето напоследък съвсем не ни е ограничил. Може пак предполага да подобни разходки, да, особено сред така красивата есен на природа. Когато есените хубави температури, които имахме, все още имаме. Да, есен, да, определено, да, не можем да се оплачваме температурите. Преди няколко дни в Рио имаше доста хора така, на Мальовица. И нямаше стък. Става за туризъм. Само на върха. Да, така, да. Ако имате възможности и желание, не е късно да посетите това прекрасно място. Или разгледайте снимките на Деси Колелиева. Или поне да разгледат снимките. Следващото видео малко по-забавно. Нези, които имат домашен любимец, знаят колко е трудно да се възпита едно коте или куче. Ето обаче тази котка... Това според мен не е забавно. Абсолютно. Ами, тук има възпитателен процес, Иво. Достойно за възхищение. Забържете, котката сама си пуска водата, пие си, да, без проблем. Възпитано малко коте. Може да е друго, да не е вода. Не се знае. Да, студена вода си пие. Зависи от кой регион е това видео. Не става ясно, но няма значение. Да. Симпатична котка. Симпатична котка, да. Добре, продължаваме с малко още нещо възпитано, а нещо забавно. Да, аз още нещо забавно реших да ви покажа, за да ви разведря, ако може да чуем и музиката, да, обаче. Този мъж прилича на Хълк Хоган. Да. Но решил от този начин да привлече вниманието и да разведри забързаното ежедневие на хората, на шофьорите, които минават, само да но да не ги е разсеял някой до такава степен, че да предизвика инцидент. Вероятно от Америка, като гледам какви са автомобилите. По примера на Доналд Тръмп, вчера гледахме едно негово видео, така че по примера на Доналд Тръмп. Да, да, да. Има си репертуар, има си хореография Доналд Тръмп. Абсолютно. А този човек просто си... Има си последователи, както виждам. Забавлява се, няма лошо, но и слава богу, никой не му обръща достатъчно внимание. Особено на натоварено кръстовище би било доста и опасно. И като казахме Доналд Тръмп и всичко, което проследихме и вчера в нашия ефир, отново ви напомням, че може да ни последвате и в Инстаграм, да ни я започва @BNT. Продължаваме да събираме вашите мнения и по анкетата, която и въпроса, който ви попитахме. Ще се отрази ли избора на САЩ на световния ред, на сигурността, на външната политика и на битката с COVID-19. Виждате какви са резултатите до момента. Да, отговарят близо 80%, 79% от нашите последователи в Инстаграм и 21% не. В общи линии все още няма яснота кой ще е следващия президент. Стана ясно вече, че на няколко пъти позициите се сменяха. Да, затова и продължаваме да ви питаме и вас и вашето мнение какво е. Кой ще е 46-я президент на Съединените щати? За сега Джо Байден, да кажем, категорично води в нашата анкета, да, за 63%. Реалното броене обаче гласуване продължава да се отчита резултата, така че... Да, да, ако Доналд Тръмп не бъде преизбран, ще бъде първият президент на Америка след
Джордж Буш старши, който не е преизбран. А той не иска това да се случи и прави всичко възможно да не се случи. Стана дума вече, че дори да и когато приключи и ръчното преброяване на места, което той иска, най-вероятно ще се влезе и в съдебна битка. Вече армия от адвокати ще го защитават и там. Сега ще ви покажем и нашата Facebook страница, където също очакваме вашите коментари и по тази тема. Разбира се, както казах вчера, тя малко измести и поне за ден фокуса от COVID-19, въпреки че COVID-19 беше един от акцентите ни в тази предизборна кампания. Виждате тук какви са отговорите на същия въпрос. 50 на 50 Джо Байден и Доналд Тръмп като президенти. Що се отнася до другият ни въпрос? Процентното отношение е почти същото. Да. Така че очакваме ви, бъдете активни, пишете ни, отговаряте на въпросите, разбира се, и за всичко, което ви интересува, нашите репортери ще проверят. start@bnt.bg е нашия имейл. Сега вижте с какво продължаваме и разберете какво ще бъде времето днес, след това спорт. Четвъртък сутрин в денят започва. Готови ли са големите болници да разкрият още легла в COVID-отделенията? Гост – директорът на Александровска болница, професор Борис Богов. Възможно ли е хотел да стане болница? Показваме на живо от Бургас. Рекорден брой тестове за COVID-19. На живо ще успеят ли лабораториите да ги обработят и има ли опашки от чакащи за проби? Напрегнато очакване. Кой ще е следващият президент на Съединените щати? Ще подкрепи ли България членството на Северна Македония в Европейския съюз? Както ви казахме, разбрахте и от новините. Все повече болници продължават да изпитват трудности, свързани с медицинския персонал. Ето защо сега ще ви разкажем за един бъдещ лекар, Ото Муртак, който се включва в битката с коронавируса. От две седмици 21-годишният студент по медицина Симеон Симеонов е доброволец в болницата в Муртак. Вижте. Това е Симеон. През това лято бъдещият медик се заразява с опасния вирус. След като вижда, че колегите му изнемогват, решава да се включи в битката с болестта в болницата в Муртак, която, както много други болници в страната, изпитва остър дефицит на кадри. Да, съм тук от 7.5, а те са вече месец. Примерно сестрите, аз идвам на работа, тръгвам си, те са там, на другия ден идвам и те пак са там едни и същи. Те не излизат, понеже имат. Случвало се да имаме по 25 пациента, няма как да ги оставиш. Нуждават се от лекарства. Както го гледаш, добре е, след 2 часа не мога да диша. За мен те трябва да са героите. Родителите на Симеон също работят в болницата. Баща му е фелшер, а майка му главен счетоводител на лечебното заведение. Всички в болницата приемат с благодарност помощта на бъдещия лекар Симеон. Това момче е страхотно. Познавам го с бебе. Но че ще стане такъв добър човек, че ще дойде да помага на ближните, без да има задължения за това. Това момче постоянно работи. Всеки ден е при нас, всеки ден е с болните. Каквото може, всичко върши. И наистина ще стане страхотен лекар. От малък медицината е мечтата на Симеон. Затова избира да стане лекар. Аз никога не съм искал да занимавам с нещо друго. Винаги ми е било мечта. Може би покрай обкръжението на родителите ми, те повечето приятели са им лекари. И винаги съм искал да занимавам с това. В момента виждам отблизо за какво става. Просто особено в тази ситуация, тази пандемия, може да усетиш лекарската професия като призвание, да. Според бъдещият лекар, хората не трябва да се страхуват да идват в болницата за изследване и лечение, защото понякога забавянето се оказва фатално, най-вече за тези, които имат и странични заболявания. Симеон призовава и своите бъдещи колеги да преодолеят страха си да работят в такава среда, когато става въпрос за спасяването на човешки живот. Понеже нямаме персонал, много ще се радвам, ако и други колеги се съгласят да дойдат, студенти или хора, които вече са завършили, но
хора, които не ги е страх. Или вече имат изграден имунитет, защото ако те е страх, ти няма да си много полезен. Защото доста лекари отказаха помощ. Пак казвам, разбирам ги, всеки има право да го е страх. Студентът по медицина ще продължи още дълго време да помага на болните от коронавирус, защото за него работата в реална среда и срещата очи в очи с нуждаещите се от помощ е най-добрият учител за изграждането му като бъдещ лекар и специалист. Броя на заразените с коронавирус в Благоевградска област продължава да расте. Въпреки това обаче, многопрофилната болница в областния град се готви да посрещне родилки с положителен тест за коронавирус. Константина Самарджиева е на 29 години и очаква първото си дете. Бремена е в 7 месец и скоро и предстои раждане. Споделя, че е подготвена за появата на детето си. Спокойна е, въпреки ситуацията, в която се намираме. Единственото нещо, което е гледам да се пазя в момента с COVID-ситуацията. Лекарят, който следи нейната бременност, е дал необходимите инструкции. Обясниха ми, че всичко е всичко е с предпазни мерки се случва. Може да има някои лекарства, които да мога да приема. И това общо, просто повече да се пазя. Казва, че не е страх от евентуално заразяване с коронавирус и е спокойна, че в болницата стриктно спазват всички мерки за безопасност. Бащите не се допускат вътре, въобще никакви външни лица не се допускат по никакъв начин, нищо външно не се допуска да бъде вкарано вътре, за това не се притеснявам, не. Държавната болница в Благоевград, в която ще ражда и Константина, е подготвена за ситуация, в която някой от родилките се окаже с положителен тест за коронавирус. В родилно отделение имаме отделена допълнителна зала, в която може да отделим раждаща, заразена с COVID. Тази зала преди години беше направена по време на ремонта на родилно, намира се в гинекология, отделена е от коридора и другите стаи, така че може да изпълнява функцията на изолатор. И разбира се, имаме готовност за всяка такава бременна, като разбира се, тук става дума за нормално раждане. Към момента хирургичното отделение на болницата е превърнато в COVID отделение и операционната зала ще бъде използвана за родилки с коронавирус, на които се налага да бъде направено секцио. Екипа на разположение, ако е оперативно, дежурния екип, ако е нормално раждането, разбира се, при строги правила с използването на личните предпазни средства и дезинфекцията и всичко свързано с тях. Така че всички бремени, на които предстои раждане, не трябва да се притесняват. Имаме готовност да поемеме и заразени, даже и болни от COVID-19 и съответно дошли да раждат. PCR тестове се правят на всички бъдещи майки, които имат грипоподобни симптоми. От болницата казаха, че няма опасност за новородените и процедурите след раждането протичат по стандартен начин. Освен разкриването на 200 легла за COVID пациенти в големите болници у нас, на вчерашното заседание на Министерския съвет е коментирано и обособяването на карантинни хотели, в които да има легла за по-леко болни пациенти с коронавирус. Казахме ви за това в новините. Какво мислят от хотелиерския бранш за идеята, ще разберем сега от Давид Сукнаров. Добро утро! Добро утро! Намираме се в един от големите хотели в Слънчев бряг, който през лятото е пълен с туристи, а през зимните месеци обаче той не работи. Именно за това такъв тип леглова база е най-подходяща поне в това време за така нареченият карантинен хотел. Какво е мнението обаче на бранша? Ще попитам сега хотелиерът Веселин Налбантов. Добро утро, господин Налбантов! Готов ли, например, вашият хотел да бъде обособен като карантинен? Добро утро на вас и вашите зрители. Да, сега някой може би така очудващо да му изглежда това, което казвам. Тази пандемия ние също трябва да ставим съпричастни. Имаме огромна база, която
която има възможност да мине като карантинни хотели. И още повече, че аз от вече няколко месеца твърдя, че Слънчев бряг е най-безопасното място, където може да се лекува този вирус. Това е теория, която съм развил. И затова с радост приемам това, което Министерството предлага. Готови сме, още повече ще помогнем. Но, тук има едно но, бързо и незабавно, ако става въпрос за зимни хотели, незабавно Министерството трябва да покани желаещите да седнем на масата на преговорите, защото, както знаете, в тази пандемия останахме без ресурси. Авансово трябва да се приплати и в рамките на 10-20 дни да започнем да действаме. Каква според вас трябва да е финансовата помощ от държавата, за да заработи, например, вашият хотел като карантина и колко средства ще са нужни? Сега, искам да ви кажа, че ние въпреки всичко, една част от хората, 30% отворихме хотелите, въпреки че знаехме каква е ситуацията и някъде около 30% беше заетостта на база предишни години. Какво трябва да се направи? Според нас е на база 2019-та, трябва да се види какъв е ресурса, който или какъв е оборота, който сме направили. На тази база трябва да стъпим, за да решим как да започнем. И пак казвам, трябва и авансово това да бъде направено, защото ние, за да преминем към такова действие, трябва да откажем договорите с туроператорите. Защото дори и сега да започнем през зимния сезон, това ще се отрази негативно върху името на хотела за следващия сезон. Сещате, че никой няма да иска за рамките една година да посещава този хотел, който е обявен за карантин. Да, какви са минусите обаче от обособяването на такъв карантинен хотел? Вие казахте и до някъде негативната реклама. Притеснявате ли се, че след това обаче няма да идват туристи заради притеснения? Всяко чудо за 3 дни. В целия свят е обхванал тази пандемия, тъй че с една хубава дезинфекция, която ще демонстрираме, както сега показвате това мое желание, това, че откликвам на повика на държавата, по същия начин ще направим една такава акция и това ще за следващия сезон ще бъдем готови, ако това стане. Но аз не съм убеден, че следващия сезон няма да продължи тази карантина. Колко персонал обаче ще ви е нужен и ще успеете ли да набавите? Някои от вашите служители може да се притесняват да работят в такава среда. Вижте, тази година работихме и на територията на Слънчев бряг няма нито един заразен обявен. Аз продължавам да твърдя това, което казвам, това трябва да се изследва, че климата тук е уникален. С уникалната имунизация тук се лекуват всички белодробни заболявания. Тъй, че това ще го преодолеем и това още повече ще спомогне за рекламирането на нашия комплекс. Това е моето виждане. Сега има и други отрицателни мнения, но ние не можем тази огромна база да оставим или всяко нещо, което не работи, то се амортизира повече, отколкото ако работи. Колко персонал ще ни трябва? За моя хотел, това, което казвам, минимум 70-80 човека, за толкова работи. Так, колко са леглата, които 300 легла, които предоставим. Нали, тук вече трябва да е Министерството на здравеопазване, също трябва да каже на каква база трябва да ги разпределим, как и по какъв начин. Ако е карантинен, обаче хотела ще трябва да има и медицински персонал, но тук може би е място на държавата да се намеси, вие няма да, как да... Министър Николова, нали, но увери, че това ще бъде направено. Местните резите от всякъде ще помогнат за медицински лица. Това естествено, че е наложително, тъй че не се притеснявам. Естествено е, че всички знаят, че от 10 години има липса на персонал, но все пак справяме се всяка година. Всичко това ще го направим съвместно и мисля, че може да бъде добър успех. Добре, благодаря ви. Колеги, разбрахте, хотелиери така имат готовност да откликнат на Министерството и да обособят такива карантинни хотели, само че искат ясни указания какъв ще бъде методът на действие. Това от тук. Да, благодаря ти, Давид. Ще продължим да следим този случай и въобще всичко, което трябва да бъде направено за добрата организация от тук нататък. И като говорим за организация, така или иначе с увеличаването на случаите на заболели от COVID-19, работата на лабораториите за PCR-тестове се увеличава многократно. Това ли е причината да се бавят резултатите и какви са проблемите на приетите и на пациентите и на лаборантите? Ще разберем сега от Боряна Черганова. Добро утро! Добро утро, Хриси. Виждаш в 7.20 вече пред една от столичните лаборатории за PCR-тестове има голяма опашка. Днес положителните
проби са над 4000, както и ти знаеш, от Националния координационен център това бяха обявени като числа. Дали повечето тествани и повечето болни, това ли е причината да се бавят тестовете и резултатите, ще разберем сега от Милена Божилова. Добро утро! Добро утро! Към момента желаещите да извършат анализ по метода PCR е много голям и докато през лятото основният поток от хора, желаещи изследване, бяха здрави, пътуващи хора, в момента основните наши пациенти, това са хора с оплаквания и контактни на болни, доказани с COVID-19. Така че желаещите нарастват всеки ден, а капацитета на лабораторията да поеме този огромен брой пациенти не е безграничен. Възможностите специално на нашата лаборатория, която е среден клас на оборудване, лаборатория за извършване на PCR анализ, е около средно 500 анализа дневно, с максимални възможности да достигне 600 до 700, не повече, което налага известни ограничения, като лимитиране на времето за вземане на този вид анализ ежедневно, максимум до 1-2 часа, така че да успяваме да извършим съответния брой анализи. И в тази връзка искам да кажа, че лабораторната общественост всеки ден се бори и пропагандира включването на бързите антигенни тестове като възможност за изследване при пациентите, тъй като в момента този вид тест може да се прави. Той е лесен, бърз за изпълнение, не изисква специална квалификация, нито специално оборудване и може да се прави във всяка една рутинна лаборатория. За съжаление, към момента този тип тестове може да се ползва само за лична употреба и за собствено удовлетворение и успокоение, че пациентът е болен или не е болен. Преди да продължим разговора, нека да попитам хората от опашката от каква е причината да чакате тук. PCR тест или? Работа в чужбина. Да, PCR тест. Притеснявате ли се, че ще се забави теста, който ще си направите сега? Не се притеснявам. Ще си пускаме експресна поръчка. Така, за какъв период от време ви трябва този тест да бъде готов? До няколко часа. Трябва да бъде готов за няколко часа. Дали това е възможно обаче, ще ни кажете от лабораторията? Анализите, както казах вече, този вид специално анализ е отнемащ време анализ, въпреки че тук манипулационната е в съседство с работните помещения, т.е. взетата проба моментално влиза на анализ. Имаме два вида възможности за реакция. Едната е бърза реакция при цитопоръчки, спешни. Можем, предполагам, да влезем и в манипулационната, да видим как се случва. Може да бъде обработена и да се получи готов резултат в рамките на 1 час. Стандартните услуги обаче изискват по-дълго време и обичайното време за извършване на PCR анализа е средно около 3 часа. Но това не е за единична проба, а за серия от пациентски проби, обикновено 94 на брой. В началото се чакаше около 2 дена за това тестване, за резултата от PCR тест. След това малко по-бързо започнаха да излизат резултатите. Сега отново се бавят. Огромният наплив на желаещи ли е? Основно огромният наплив на желаещи и оборудването на съответната лаборатория. Всяка лаборатория, в зависимост от своето оборудване и персонал, има определен капацитет за извършване на този вид анализ. Хората, които чакат на опашката, всички ли са само за PCR тест? Не всички са за PCR тест. Имаме и пациенти, които са за рутинни кръвни изследвания, обичайните лабораторни изследвания. Хората все пак не са спрели да боледуват, поради което в момента организацията на лабораторната дейност е следната. Имаме 2 манипулационни, в които се вземат материали само за PCR анализи. Това е едната. И другата е на улица Дамян Груев. Там се вземат само такива проби. Тук се вземат и обичайните кръвни изследвания, като са разделени манипулационните, в които се взема кръв за изследвания, от тези, които са за вземане на PCR материали. И от 1-2 дни правим опити за реструктуриране на дейността, изнасене на фургон навън, където да бъдат отделени пациенти само за вземане на PCR проби, така че да не се смесват много потоците от желащи за изследвания. Каквото е желанието на Министерството на здравеопазването през всяка болница да има подобни фургони за триаж.
Сега с желанието и на личните лекари да могат да издават направления за PCR тестове, ще се увеличи ли работата още повече? Знаем, че се плащат около 60 лева реално за PCR тест по направление. Тези сметки как ще излязат за лаборатории? Ами естествено, те ни затрудняват, тъй като реалната цена на PCR анализа никак не е малка. И 60 лева трудно покриват себестойността на това изследване. Но лабораторията прави опити да осигури възможност на пациентите и достъп до лабораторни изследвания. Въпросът е, че съответно има и затруднения с доставката на реактиви и консумативи за този вид анализи. Освен това, хората, които изпълняват този вид дейност, както лекарите и сестрите на първа линия, при нас също, за съжаление, започват да се оказват позитивни и отпадат от битката един по един. Така че с наличните средства се опитваме да направим това, което е възможно, за да сме в услуга на нашите пациенти. И съвсем на финала да върна към началото на разговора. Бързите тестове могат ли да бъдат достатъчно достоверни и да влязат в употреба, за да бъдат в полза и на пациентите, както и на здравната система? Моето лично мнение и мнението на много от моите колеги е, че бързите тестове могат да бъдат от голяма полза. Защо? Защото всеки един тест и лабораторен анализ не дава отговор на въпросите на 100%. Естествено, че PCR анализа е с много по-добра чувствителност и специфичност от антигенния тест. Но антигенният тест е достатъчно специфичен, за да открива сигурно пациентите, които са COVID положителни, и не съвсем достатъчно чувствителен да ги открива, което значи, че ако един пациент има оплаквания и бързият тест антигенен позитивира, това означава, че той почти на 100% е сигурно заразен с COVID-19. Изисква изолация, връзка с личния лекар, лечение, най-малко оценка на неговото обективно състояние. В малък процент от случаите, когато теста е отрицателен, това не значи, че пациента не е заразен. Тук е леката разлика между антигенния тест и PCR реакцията, тъй като тя е по-чувствителна от него, но все пак антигенния тест ще даде възможност за много по-бърз отговор на някои въпроси и много по-бърза реакция в тази ситуация, при която имаме толкова дифузно разпространение на този вирус. Уважаеми зрители, това е от тук, от една столична лаборатория. Работят екипи наистина от рано сутринта. Как ще успее да поеме целият поток от желаещи да се тестват? Самата система на здравеопазване в България остава да разберем. Благодаря ти, Боряна. Да, виждаме, че се оправдаха и очакванията това да се случва, особено сега в зимните месеци, когато и доста симптомите на различните вирусни заболявания си приличат. Много хора ще трябва да се направят PCR тестове, очевидно. Кратко прекъсване. Веднага след това ще говорим с директорите на две столични болници, на Инфекциозна и Александровска. Останете с нас. Разбрахте нова организация и заповед за разкриване на болнични легла. А от вчера стана ясно това, че ще се припреме като мярка. Впрочем, здравният министър каза, че това е било в предварителния план при достигането на толкова много заразени. Какво ще се случва от тук нататък? Именно разкриването на тези допълнителни легла. Така, как се случва това на практика? Ще погледнем сега по места. На пряката ни линия професор доктор Татяна Червенякова, директор на столичната инфекциозна болница. Добро утро, доктор Червенякова. Каква е ситуацията в инфекциозна болница в момент? Имате ли достатъчно легла? Имаме проблем с звука. Надявам се, че в секундите сега колегите ще могат да го възстановят, защото не ви чуваме добре. Надявам се обаче, че вие да. Както ви анонсирах, след малко ще погледнем и как се справят в едно отделение за COVID без лекари, защото част от проблемите в системата е не само разкриването на нови легла и отделения, а и може би цели болници, но и липсата на кадри, които да работят в тях.
В заповедта, която ви цитирах вече на здравния министър, ставаше ясно и е всъщност за големите болници. Шест такива са в София, които поемат по-голямата част от тежестта в битката с COVID-19. Една от тях е Александровска болница. Така че и с изпълнителния директор на Александровска болница ще разговаряме след малко. Сега ще направим, докато се опитаме да възстановим и връзката с инфекциозна болница, ще продължим именно с този разговор с професор Борис Богов, изпълнителен директор на Александровска болница, именно за да разберем и как ще се случи организацията там в следващите дни. Здравейте! Добро утро! Какво мислите за това ново решение, за откриването на още легла? Имате ли такава възможност? Вижте, откриването на 200 легла, за която и да е болница, е предизвикателство и това създава известен дискомфорт за реорганизацията, защото това трябва да се случи с различни много отделения, особено за една болница, каквато е Александровска, която е на павилионен принцип. Това означава, че част от другите отделения, където биват ситуирани тези 200 легла, ще бъдат притеснени по отношение на своята нормална дейност. Това позволява ни това да се случи заради факта, че са спрени плановите операции най-вече. Но можем ли категорично да кажем, че няма да пострадат другите пациенти и тяхното лечение извън COVID пациенти? Това е категорично, че няма да пострадат. Организацията сме направили по начин, по който нито един да не бъде ощетен или върнат от болницата. Ще се закриват ли отделения по-най-временно? Не. Нито едно отделение няма да бъде закрито, просто ще бъдат преструктурирани. Затова в началото казах, че павилионният принцип позволява едно отделение да бъде преместено на друго място или при други колеги. С тези 200, които трябва сега да откриете, колко общо всъщност пациенти ще може да се лекуват в Александровска болница? Имате ли капацитет? С COVID отделение ще се лекуват толкова, колкото са разкрити леглата. Максимума е 200. Максимума е 200, освен ако няма други указания от страна на Министерството на здравето. Но това мисля, че е тавана, защото биха пострадали други отделения и други дейности, което не е желателно. Мислите ли, че равномерно е разпределена тежестта между болниците? Категорично не. Както може сама да се досетите, големите болници в София, това са няколко, пет поне на първо четене ми идват на ум, те поемат основно поток от пациенти с COVID-19. Ако се разкрият тези 200 легла, за София това са около 2000, които може би ще отговорят на нуждите за момента. А болницата за далеч повече. Ако те се включат в тази битка с COVID-19, далеч по ще бъдем облекчени ние големите болници от към такъв проблем. Смятате ли, че трябва да се върви към вариант, в който да има болници само за COVID пациенти, а не така отделения в различни? Вчера при министъра на здравеопазването той ни събра, коментирахме ги тези проблеми. Оказва се, че абсолютно конституционно това не може да се случи. Една болница не може да бъде заделена само за COVID пациенти, поради необходимостта и от други дейности, защото повечето от болниците са общински. Малко са тези, които сме държавните болници. И частните, разбира се, няма да отговорят на това. А проблем ли е транспортирането на пациенти от едно населено място в друго? Знаем, че повечето вероятно искат, особено по-тежките случаи, да се лекуват в София, например в Александровска болница и заради доверието, което имат. Това и се случва, въпреки че не е много редно, защото ние натоварваме системата за всякакви пациенти от цялата страна. В нашата болница има пациенти от Козлодуй, има пациенти от Югозападна България, има пациенти от северната част на страната. Би трябвало по места, има колеги, има болници, има компетентности на колегите, които следва да бъдат хоспитализирани там, защото това ангажира места на хора, които се нуждаят от София. Колко всъщност са пациентите с COVID в момента в болница? В момента в Александровска са 46. От тях интензивни са 15, интубирани са 3. Към момента свободни легла нямаме. Като казвате обаче, че има от други населени места, смятате ли, че проблем е това, че в други болници, ето сега ние показахме сутринта, например в Дупница, в болницата има само един лекар инфекционист.
и то лекарка на 80 години все пак е в възраст, да, в която би могла да не работи вече. В каварна ще отидем след малко. Там пък няма нито един. Да, така е. Проблема с кадрите е наличен. Той е всеизвестен факт. В някои от другите интервюта, които съм давал, съм казвал, че не е задължително колегата, който се занимава с пациент с COVID-19, да бъде непременно инфекционист. Разбира се, ако го има, това е най-доброто. Да, говорим за качество на здравеопазването и на лечението, да, все пак. Освен това, тези, които са интензивни, които са интубирани пациенти, те имат необходимост да бъдат обгрижвани от анестезиолозите. Това са също една група от колеги, които са доста малко за страната. Но интернистите в страната, тези, които са с други компетентности, по-широки, също биха се включили без да страда лечебния процес на такива пациенти. Тъй, че инфекциониста, ако е един, сигурен съм, че има други колеги с други специалности, които могат да отговорят на тези нужди. Как стоят нещата в Александровска болница? Има ли недостиг на кадри? Лекари, медицински? Към този момент нямаме дефицит на кадри. Университетската болница е една от най-големите. Разполагаме и с инфекционист, въпреки че към момента са само двама. Имаме анестезиолози, повече от 40, мисля 46 са колегите. Тъй, че нямаме проблем. Апела отново е, ако има доброволци, защото с разкриването на тези други 200 легла, ще има необходимост и от доброволци, и от санитари, и от медицински сестри. Днес имам среща с целият състав на болницата. Апела ще бъде този. Вчера с доста от колегите, началници на отделения, коментирахме. За моя изненада нямаше нито един, който да се противи или да бъде недоволен. Всички разбират каква е ситуацията към момента, тъй че биха се откликнали. Има ли специализанти, които да помагат? Доброволци? Да, има и специализанти, има и стажант лекари, имаме и други студенти, които са се включили активно. Като лекар ви питам, ай като разбира се в момента, все пак начало на една от големите болници в нашата страна и в София. Нормално ли е и как би реагирал един пациент, ако бъде насочен за лечение в хотел, каквато е другата идея? Кой ще го лекува в хотела? Как ще се наблюдават там? Лекари ли ще бъдат командировани? Мисля, че не е много сериозно. Също това е във връзка с легловата база. Би могло, но пък и структурирането на един хотел в лечебно заведение ми се струва малко имагинерно. Първо, че няма кой да се грижи за тях и второ, ако това се случи, това биха били пациенти, които по-скоро нямат необходимост от болнично лечение. Аз за това ви попитах и за цялата организация вътре, защото в един хотел оборудване, как ще се случват нещата? То е сложно. Това са пациенти, които не биха имали нужда от болнично лечение. По-скоро от страх да стоят сами вкъщи и все пак да има някакъв контрол по отношение на протичането на техния положителен тест, така да го кажа. Но медицински персонал ще бъде ли нужен в такива хотели или комплекси? При всички положения, иначе ще бъдат на почивка. Тогава откъде ще дойдат тези лекари, които и сега не достигат в болниците? Не мога да кажа. Първо не знам чия е идеята за разкриването на болнични легла в хотели. Не бих могъл да си представя, че това може да се случи. Ние маркирахме основните проблеми, но има ли проблем и с финансирането? Има ли достатъчно пари в системата? Например, Александровска болница, как е с бюджета? Към този момент няма проблем с финансирането. Всички колеги, които са на първа линия, получават възнагражденията, които са определени от Министерството на здравеопазването. Както каза и професор Ангелов, те са гарантирани за 2021 година. Има ли недоволни, които не са получили до момента? Имаше няма такива по места? Такива, няма такива. Вчера дори на нашият консилиум, който направихме в Александровска, може би, търсим варианти, може би ще увеличим малко заплащането на колегите, които ще се отзоват допълнително сега за разкриването на тези 200 легла. Колко допълнително? Не мога да кажа, колкото са възможностите на Александровска. Трудно ли се правят графиците, защото и за това говорим постоянно, за пренатоварване на лекарите? Преструктурирането... Колко са карантинирани? Има ли отсъстващи? За това ви питам. Преструктурирането сега на болницата с другите 200 легла ще бъде преструктуриране и на екипите, които работят в настоящите отделения в болницата. Като вчера се коментираше, днес отново при срещата ми с тях, ще бъде ясно, че колеги, които макар и
да бъдат положителни за COVID-19, но нямат клиниката на това, няма да бъдат пускани в домашни условия, т.е. няма да бъдат карантинирани, а ще останат да лекуват своите пациенти. Това се отнася за всички здравни работници в Александровска. И сестри, и санитари, и лекари. Без риск за тях и за пациентите? Да, няма такъв. Оценен риск, без да има риск за пациентите и за тях, разбира се. Тези, които са симптоми, ще бъдат карантинирани за 2 седмици в дома. Професор Богов, смятате ли, че се взимат навременни мерки или по-скоро и в момента, както и в началото на пандемията, се действа малко на пожар, опипва се ситуацията, пробва се едно решение, друго, второ, трето? Това, което се случва сега, определено се подозираше по-отдавна. Мерките бяха навременни, но вълната от COVID-19 е такава каквато е. И по-рано взети мерки, това щеше да се случи. Тъй, че мисля, че системата е подготвена. Апела към останалите колеги по-скоро, болниците, които не се включат активно, моят апел е да разкрият легла, за да може да бъдат обременени и по-големите болници, защото това страда по някакъв начин и върху колегите се отразява, и върху пациентите, разбира се. А смятате ли, че трябва да се затягат мерки? Виждах, вече са актуални, разбира се, не се знае дали ще продължат затварянето на заведения. Трябва ли други сектори да бъдат временно макар преустановени, за да се ограничи? Знаете ли, вече процента на заразените е достатъчно висок, тъй че мисля сега и да се прави каквото и да било, вълната е отпушена, така да се каже. Но лично моето мнение е, че пациентите сами ще започнат да се самоизолират, защото част от тях ще боледуват и ще останат вкъщи. Тези, които и по този начин някои от секторите сами ще бъдат затворени. Не е необходимо да бъдат затварени от държавата. Да, но виждаме какво се случва в Европа, дори в съседна Гърция. Да. Такъв локдаун у нас не е ли нужен? Говорите за самодисциплина, говоря но понякога... за самодисциплина, да. Говоря за самодисциплина. Ние и да затворят заведения и барове. Това е наложително, разбира се, към днешна дата. Трябва да следваме опита и на европейските страни, които са достатъчно по-развити, отколкото нашата. Но самодисциплината липсва от нашите хора в българина. И да бъдат затворени и училищата, учениците ще отидат в моловете и отново нещата ще бъдат по-старому. Самодисциплината, носенето на маски, дистанцията и дезинфектантите са основното в борбата с COVID-а. За това ли излизахте, а и ваши колеги, пред болниците да призовавате да се пазим взаимно? Към да, обществото е ли е този призив или и към политиците по някакъв начин да и към всички, мерки? Към цялото ни общество, защото призива, идеята на призива е да бъдат пощадени лекарите, които много време вече работят в отделенията с COVID-19 и наистина са уморени, имат необходимост от почивка. Тъй, че дисциплината на обществото предполага и запазване на системата. Да, но аз ви попитах и за говоренето в една посок, защото имаше и различни мнения, които леко объркваха хората, за и против, по различни казуси. Да, абсолютно сте права. Аз не споделям другото мнение. Това, че всеки един трябва да се разболее, видите ли, и да се създаде колективният имунитет, в който още от сега мога да кажа, че това не отговаря на истината, защото имаме пациенти, които вече повторно са заразени и повторно боледуват. Тоест липсва колективният имунитет. Добре, благодаря ви много за този разговор. Надяваме се, че наистина и нещата малко по малко ще се нормализират. В крайна сметка ще получаваме ясните сигнали от вас и от лекари, и от политици и всички, за да може заедно да се справим в тази ситуация. И сега отново към професор Татяна Червенякова, директора на Столичната инфекциозна болница. Ще продължим този разговор за новата организация и разкриване на болничните легла. Добро утро, професор Червенякова. Надявам се, че този път се чуваме добре с вас. Здравейте, добро утро от инфекциозна болница. Каква е ситуацията в болницата в момента? Имате ли и колко всъщност пациенти с COVID-19? Инфекциозна болница е разкрила 2 етажа с 80 легла в централния корпус, които са само за COVID пациенти. Към момента тази сутрин има свободни 5 легла от тези 80.
но движение има винаги непрекъснато през деня и през нощта, т.е. ние очакваме, че ще изписваме, ще приемаме и така ще върви деня. Ще откриете ли обаче и нови легла и по препоръката на здравния министър? Има ли такава необходимост и възможност? Здравният министър препоръча и наистина ние работихме с 70 легла. Те са увеличени от една седмица на 80 и всичко това се решава в движение. За съжаление, инфекциозна болница има пространствените възможности, но в един от павилионите се намират деца, в друг от павилионите се намират вирусни хепатити, чревни инфекции, в един от павилионите са пациенти с придобита имунна недостатъчност. Тоест ние трудно можем да спреме останалата инфекциозна патология, която също е риск за общественото здраве. Но в движение ще се опитваме да увеличаваме бройката на леглата. Всичко зависи от епидемиологичната ситуация. За сега, към този момент, остри респираторни вирусни инфекции, имам предвид грип, РС, като че ли не се наблюдават. Но това предстои да видим в следващите месеци. Ще се организираме в движение. Като казвате всичко това и на базата и на другите пациенти, които също се лекуват в инфекциозна болница, как се осъществява тогава приемата на пациенти с COVID? Изискват ли се още на входа на болницата PCR-тестове? Значи пациентите с тази диагноза се приемат по три начина. Основно координационният център, който е разположен на територията на инфекциозна болница, запълва първо тези легла. Без пациентите, които се нуждаят от интензивно наблюдение, имам предвид апаратна вентилация, които са с дихателна недостатъчност по определени показатели. Те, разбира се, поемат към интензивните отделения, където има анестезиолози и реаниматори. А втория път, по който пристигат болните, това е от джипитата, от общопрактикуващите лекари, като една част от тях идват с готов PCR положителен резултат. Те се приемат само ако имат изявена клинична симптоми и риск за задълбочаване на състоянието. В останалите случаи те се наблюдават вкъщи. Аз искам да кажа, че така координацията с личните лекари се подобрява. И това е втория поток. Третия поток е, когато различни консултации от други лечебни заведения, самонасочили се пациенти. Тоест, това са трите потока. Част от пациентите идват в по-голямата си част PCR положителни, нали, с резултати или бързите антигенни тестове. Но има и такива, които имат определено клиника и негативни резултати. Много бързичко се ориентират колегите. Имаме възможност за изолация в стаите, които са негативни и така. Професор Червенякова, само ще ви помоля мъничко да се отдръпнете от камерата на телефона си, за да ви виждат нашите зрители още по-добре. И така да ви попитам тогава, след като наистина обяснихте цялата тази организация, преди малко, между другото, говорихме и за недостига на лекари и медицински персонал в болниците. Има ли такъв недостиг и в инфекциозна болница? Нужни ли са доброволци, които да помагат? Говорим за доброволци, които нямат медицинско образование, разбира се. Разбирате ли, малко не ви чух добре. Може ли кратичко пак да ме попитате? Имате ли нужда от доброволци? Имате ли достатъчно медицински персонал? Да. Аз съм в писането на едно писмо до ректора и до декана на Медицинския университет София. Ако е възможно студентите, които завършват семестриално трети курс, да получават възможност да работят като здравни асистенти. Разберете, тези доброволци са изключително важни. Моите наблюдения ежедневни показват, че те са ни необходими дори за пренасенето на лекарствата, за документацията. Ние няма да ги сложиме да влизат в стаите да лекуват пациентите. Обърнали сме се към Българския лекарски съюз. Чрез вашата медия се обръщаме към обществото. Необходими са. Във връзка и с така мерките, които предприемат в момента управляващите, една част от тях са все още в сила. Трябва ли да се обмислят обаче и други според вас? Говорим и за контрола, но говорим и за цялостната дисциплина на обществото. Трябва ли и по административен път тя да бъде наложена?
Много трудно ви чувам, не знам защо, каква е лоша връзка. Ние ви чуваме добре, не знам, за съжаление, вие не ни чувате добре. Питам ви, трябва ли да се затягат мерките в нашата страна, за да се ограничи разпространението на COVID-19? Не ви разбрах, съжалявам. Добре, ще се опитам още веднъж. Затягането на мерките трябва ли да се случва и в нашата страна? И като имаме опит, разбира се, и на другите страни в Европа. Още затваряне на заведения и други сектори. Съжалявам, просто. И аз съжалявам. Благодаря ви все пак за това включване в сутрешния блок. Разбрахте, в инфекциозна болница в момента все още има свободни легла, макар и малко. Имате готовност и за организация при необходимост и на още пациенти, разбира се. Нужни са доброволци, така както и на много други места, защото един от проблемите, който коментирахме и преди малко, е това. Липсата на лекари достатъчно, на медицински сестри. Така че който има възможност, говорим не само за медицински лица, нека да се включи в това да помага в момента, защото наистина насякъде има такава необходимост. Следим в развитие тази тема и в новините по света и у нас с повече информация за всичко, което се обмисля и от Здравното министерство в момента. И като говорихме за това, че има недостиг на персонал в много болници, Общинската многопрофилна болница в Каварна не разполага с нито един лекар, който да работи в COVID-сектора. Повечето лекари са в пенсионна възраст и не желаят да лекуват болни от коронавирус. Страха, естествено, отново е водещ тук. Повече подробности сега ще разберем от Диан Михайлов и неговия събеседник. Добро утро! Добро утро! Освен, че няма лекари, които искат да работят тук, болницата разполага едва с 3 лекла, на които да се лекуват болни от коронавирус. Тези 3 легла ще бъдат разположени тук в бившото отделение по акушерство и гинекология. Но сега повече подробности ще ни даде директорът на лечебното заведение, доктор Християн Зафиров. Добро утро, доктор Зафиров. Какви са основните проблеми? Той е един проблем, липсата на кадри. Казахте, не искат да работят, не съм съгласен. Така те искат, но нямат възможност просто. Хората всички, които са тука, колегите, които работят в стационара, това са хора на пенсионна възраст с съответни там придружаващи заболявания, които попадат в така наречената рискова група. Това е въпрос на личен избор, дали те искат да влязат или не, да работят в това отделение. Това е основно. Другото, което е, че среден медицински персонал, така наречен, също няма. Също няма всичките, почти всичките са пак в такава възраст, със същите мотиви, и аз съм длъжен да се съобразя с тях. Административно не мога да ги задължа. Дори да използвам тези възможности административно, очаквам съответно те да напуснат. Очаквате ли доброволци? Кой ще се грижи все пак за тези болни? Ами на призивите за доброволци не са се отзовали. Благодарение на местата на кмета на общината, е командировала две сестри от училищата при нас, за да можем да покрием стандарта, екипите, 12-часови дежурства, две момичета, които са тук. Все пак те имат своите притеснения, защото едно е училищното здравеопазване, друго е болничното здравеопазване. Има своите притеснения, но въпреки всичко, за първо време да кажем, че можем от страна на среден персонал да осигурим екипа. Другото, което обаче е лекарския екип, единствения, който остава, независимо, че аз също съм в тази възраст, това съм аз. Тук искам да вметна, че освен административната дейност, която имам, аз консултирам в медицински център, в стационара, в бърза помощ. Едно такова влизане предполага, че тази дейност трябва да отпадне. Сега, ако някой от колегите, въпреки всичко, реши да влезе от другите отделения, които са, това значи, че това отделение трябва да му спре дейността, което води след себе си липса на приходи от здравна каса, защото ние все пак сме търговско дружество, се издържаме от това. И
Тези липса на приходи знаете вече докъде водят. Вие имате един уред за обдишване, но реално няма кой да борави с него, така да разберем. Да, да, в началото на цялата тая пандемия, епидемия, извънредни положения се намериха добри хора. Спонсорски средства успяхме да го закупим този уред, наистина, но не знам как ще бъде използван, тъй като за него трябва специализирани умения. Това говори за реаниматори, анестезиолози, реаниматори, също сестри, които да обслужат уреда и не само него и болния. А ние такова отделение тук нямаме. Къде се лекуват сега COVID болните в Каварна? От Каварна? В областната болница в Добрич. Аз ги разбирам, много им е тежко, искаме много да им помогнем, но разберете, ние няма да бъдем полезни. Няма да бъдем полезни. И аз задавам един такъв въпрос, добре, влизам и правим. Каквото и да е, останало. Влизам и аз с тези две момичета. Каква помощ мога да откажа? Аз съм хирург. Това, което съм го учил по инфекциозни болести, вътрешни болести, аз съм го забравил да кажа. Ако са хирургичен случай, да, съгласен съм. Каква полза има от мене тук? И второ, три легла. На този етап са три легла. Те могат да станат и шест, в зависимост от интензивността на заболеваност в областта. Но въпреки всичко, какво мога аз да помогна? Да, благодаря ви. Както виждате, това са проблемите на болницата в Каварна. Тя има нужда от помощ. Така, както казахме и на много други места, благодаря ти за това включване. Ще продължим да следим ситуацията и в Каварна. А сега Юлия Наева с новините по света и у нас, а веднага след това ще продължим и с коментари и поглед към последните новини от Съединените американски щати. Кой ще е следващия президент на Съединените американски щати? Отговорът все още не е ясен. Броенето продължава, а нещо чудно да има и оспорване на резултатите. До момента те са следните. 253 гласа за Байдън и 213 за Тръмп. Електорални гласове говорим. Това обаче са все още времени резултати и всичко, което знаем до момента. Ще коментираме в следващите минути с политически анализатор Мартин Табаков и икономист Владимир Каролев. Добро утро, здравейте. Добро утро. Нямаме категорични резултати, но какво може да ги обърне в посока на Тръмп, например? Има ли такава възможност? Малка възможност, според мен, макар че аз бях и съм си фен на Тръмп, в сравнение с Байден, разбира се. Изглежда, че Тръмп ще загуби изборите. Има няколко неща, които са ясни. Първо, че това е изборите с най-голяма избирателна активност в страната на Съединените щати. Който да бъде избран, ще бъде избран с най-много гласове от 1990 година насам. Другото нещо, което е ясно, че най-голям като процент от гласувалите ще бъде по сравнение с други избори също, ще бъде чрез почтата. И тук са всъщност основните проблеми на Тръмп. По някакви причини, между другото в Late Night Show на NBC преди две седмици, Берни Съндърс направо позна какво ще се случи с тези mail-in ballots. Той каза даже с щатите, в които ще бъдат обърнати резултати от предишните избори. Той спомена Пенсилвания, спомена Миннесота. Изпълнявам Мичиган. За Пенсилвания още не знаем. Там наистина Тръмп водеше с 600 000 гласа, но вече са под 300. А с 75% от гласовете преброени. Така че нищо чудно по почтата и Пенсилвания да се обърне. Но вече Мичиган се обърна по почтата. И Висконсин се обърна по почтата. Защо това се е случило? Нямам идея. Говори се за измами. Аз не вярвам, че може. Надявам се, че няма измами в Съединените щати. Аз съм англосаксонец. И ако и в Съединените щати се открият такива огромни измами, ще бъда много разочарован. И всъщност, моето обобщение е, че докато до февруари-март Тръмп водеше много, много ясно. И аз нямах никакво съмнение, че тогава ще спечели. Коронавируса му изяде главата. Плюс огромната енергия и пари, защото демократите събраха само август, септември Байден събра 780 милиона долара при 240 за Тръмп. Да, и значима част от тази сума е явно отишла за ходане по домовете на демократическите доброволци. Да помагат включително на хора да попълват бюлетините и да ги пращат по почта. Господин Табаков. Ами,
Във всички случаи, при все, че нямаме крайни резултати все още, електоралната динамика е в полза на Джо Байден. И това се дължи основно по една причина, и тя е, че сега се броят най-вече пристигналите гласове по почтата, предварително подадени такива. Предварителната социология показваше, че когато говорим за този тип гласуване, то е преобладаващо в полза на Джо Байден, даже до, стига до порядъка на 75-80% за Байден, срещу 20-25% за Доналд Тръмп в Пенсилвания конкретно, защото тя е изключително важна. Хубаво е, че моят събеседник спомена Бърни Сандърс, и когато от републиканския лагер трябва да направят дисекция на резултатите там, ще видят най-вероятно, че между 8-10% от избирателите на Бърни Сандърс в Демократическата партия на първичните избори са гласували за Доналд Тръмп. И ако това се потвърди, не би било чудещо, защото и през 2016 година имаше подобно електорално поведение на част от тези избиратели на Бърни Сандърс. Знаете ли, основната тема очевидно е, че създава някакво впечатление за суматоха. Аз също съм скептичен, че можем да говорим за измама в Съединените американски щати, защото нека имаме предвид, че как ще се броят бюлетините в изборния ден, решава местния законодател. Когато става дума за Пенсилвания, за Уисконсин и за Мичиган, местния законодател се преслява от мнозинство републиканци. Те са хората, които са преценили, че първо в изборния ден ще се броят бюлетините, подадени в този изборен ден, и чак след това ще почнат да се броят предварително подадените гласове. Това е едно. Другото, което е хубаво да уточним, е конкретно с Пенсилвания. Има такъв казус, защо продължава да се броят тези бюлетини. Няма как да не се броят. Това не е атестат, това не е прецедент. Още повече, че местната власт в Пенсилвания взела такова решение, че продължаването на броене на бюлетини ще продължи до петък, т.е. 3 дни след изборния ден, поради съображението, които вече бяха споменах, рекордно високите подадени предварително бюлетини. Нещо повече, Върховният съд на САЩ се занимава с този казус и гласува в септември месец дали Пенсилвания има право на такова нещо. Да, има, защото Върховният съд тогава де-факто не взе решение, тъй като се разделиха съдиите 4 на 4. Да, да. Да, но сега нормално ли е според вас, доста преди изобщо изборите се случат реално, да се заговори и се говореше, че те ще бъдат оспорени в съда, така или иначе, че който и да спечели, ако е с малка преднина, той няма да признае изборните резултати. Първото си изказване Тръмп, дори в Твитър, първото си нещо, което написа, беше крадат ни резултатите. Ами неговия щаб е разбрал, че сигурно и тези правят социология 100%, че по почтата изпратените ще бъдат предимно за демократи. Аз лично не мога да разбера защо е така. Аз даже интуитивно, без да съм социолог, си мисля, че би трябвало да обратно. Той ще ви каза защо. Избирателите на Демократическата партия и на Байден са съсредоточени в няколко щата основно и в огромните градове в тези щати. И по-логично е някой, който живее във ферма, в малко градче, в предграде с 600 души, в който някой път може и да няма достатъчно места къде да гласува, да си прати гласа по почта, отколкото те наречените вътрешни градове в Детройт, например, в Мичиган, където се оказва сега, че повечето хора, които всъщност живеят вътре в града, не са отишли на съседната пресечка или на стадион. Някой път на стадионите бяха направили такива, или в училища много често ги правят изборни секции. Са си пратили отдавна по почтата. Това ще се разбере в Америка. Но и журналистиката е много чисто силна. И социологите ще разбере. Но аз лично съм убеден, че коронавирус е основната причина от факторите. И то проучването на всички го показаха, че всъщност това беше втория най-важен фактор след икономиката. Втори, трети с националната сигурност. И също републиканците въобще не успяха да разберат, че и техните привърженици и трябва да обикалят от врата на врата и да попълват буквално, и да помагат да се попълват, защото това не е забранено. Който иска да му помогнеш да си попълни бюлетина. Да, но както казах, това е чисто техническата, може би, страна на нещата. Ако говорим обаче за оценката на управлението на Доналд Тръмп през последните години, какви Съединени американски щати той оставя? Каква страна оставя след себе си? Ами, за тук, който харесва, който не харесва Тръмп, ще каже остава разединена държава. Ама точно по същия начин беше гласуването. Също няма да е по същия начин. Той най-вероятно ще загуби, но преди 4 години отново беше същото. Виждате карта на Америка и виждате всичко червено, с изключение на Калифорния и Невада.
понякога Невада, но по-често е синя. От другата страна Нью-Йорк и тези, тъй наречената Нова Англия нагоре, многото малко на брой щати, плюс около големите езера Илинойс и Чикаго. И всичко друго беше червено. Също ще видим и тази година, ще видим също много малка разлика, както миналата година. Ще бъде по-нервно, защото миналата година още във вторник, в смисъл ден след изборите беше ясно, че Тръмп е спечелил. А сега още не е ясно или поне не е обявено, всъщност няма как да бъде обявено. И всъщност Руди Джулиани вчера каза, че ще ходи в Върховния съд. Ако погледнете в Твитър, някои са истински, други не са истински, но има страшно много свидетелства за свидетелства, дали това е така, съда ще реши, за сериозни, наричат ги измами и в Аризона даже. Така че, според мен, няма да има скоро обявен президент. Ще има обявен победител, най-вероятно. Аз ви питах по-скоро и това, което той оставя като наследство и в икономическата среда в страната, а и във външно-политически план. Не си ли спечели Америка много врагове през това? Позволете ми при отговоря на въпроса да допълня, че разделението в Съединените американски щати се виждаше емпирично още по времето на Барак Обама. И част от избирането на Доналд Тръмп е причина за това разделение. Относно равносметката, нямам никакви съмнения, че Доналд Тръмп беше един от най-успешните президенти на страната, когато говорим за икономиката вътре в самата страна. Тук едва ли има смисъл да изброяваме рекордно ниската безработица, откакто се води изобщо такъв регистр за Съединените американски щати, растежа на брутния вътрешен продукт и така нататък икономически показател. Добър бизнесмен, който го приложи този модел, който приложи приличния си опит в политиката. Очевидно, че Доналд Тръмп не е човек, който идеологически осмисля нещата. Той по-скоро се води от личния си опит на бизнесмен. Но когато става дума за неговата външна политика, тук вече имам редица съображения, защото за мен е по-трудно да проумея каква е логиката, която стои зад поведение, което диктува ескалирането на отношенията, например, с германския канцлер и в същото време опит за сприятеляване с севернокорейския диктатор. Или каква е логиката за това да разрушиш една сделка с Иран, за да направиш друга такава с талибаните. Тук нещо ми се чупи и ми се губи. И затова си мисля, че когато говорим за неговата вътрешна политика, и особено има преди, че това е президент, който ако евентуално загуби, ще остави консервативно мнозинство в Върховния съд 6-3, нещо, което ще остане за консумация дълги години напред, е част от неговата позитивна равносметка. Но когато става дума за външната му политика, тук разговорът става много по-сложен. Включително и с Европа взаимоотношенията претърпяха промяна, ако правим страна. Знаете ли, в този контекст една от най-многото оптимистични новини, които аз мога да изкарам от така развиващата ситуация, е, че действително, ако Джо Байден бъде избран за президент, един от непосредствените ефекти, които трябва да очакваме, е подобряване на отношенията между Европейския съюз и Съединените американски щати. Защото тяхното усложняване до сега, аз съм далеч от мисълта да кажа, че то се дължи само единствено на Доналд Тръмп. Със сигурност това е процес, който е амбивалентен, но американците като че ли бяха инициатори за това внушаване на отношенията между Брюксел и Вашингтон. Така че аз като цяло очаквам, ако действително Джо Байден бъде избран за президент, ново активизиране на двустранните отношения и на мултилатералната дипломация от страна Съединените американски щати. Защото това е важно не само за Европа. Много важно и за региона на Азия, където продължава и ще продължи да лежи основния външнополитически фокус на САЩ, без значение кой ще бъде президент. Азия е най-важният топус в момента за тях и така ще бъде още дълги години напред. Доказваме всичко това, защото тогава Тръмп не убеди американците отново да му се доверят. Той обеща 10 милиона работни места, икономическо възстановяване, край на карантината, ваксина срещу COVID-19. Това не бяха ли ясни послания? Значи, в икономиката има нещо, което се нарича външен шок и тук точно това се случи. Ще го каза трети път. Няма анализатор, който да не твърде, че Тръмп ще или много малко, изключение на хора, които са просто болни демократи, както има и болни републиканци. Но професионалните анализатори, огромното мнозинство твърдеше, че Тръмп ще спечели и то много комфортно. И във вътрешната икономика беше ясно какво е състоянието. Само ще добавя, че е много важно, че доходите на хората също се повишиха и също на хора, които от дълги години са виждали повишаване на доходи, включително афроамериканците и латиносите. Във външната политика съм съгласен, че нали,
имаше проблеми, но пък от друга гледна точка някои неща, които той направи, просто харесват американец. Например, в деня на изборите обявиха, че излезе от Съединените щати, официално се излезе от една нещата на парична сделка. Парижка, извинявам се, сделка за околната среда. Ама вижте резултата на зелената партия в Съединените щати, 0,15%. Очевидно, за американците тази зелена сделка не е толкова важна. И освен това, САЩ, за разлика от Европа, си намаляват повече емисиите, отколкото Европа, въпреки на със страна по... Да, но тук ставаше въпрос за търговска война, тук ставаше въпрос дори за НАТО и вноската в НАТО на двете страни. Ами вноската в НАТО е прав. За търговската война не е прав, защото аз съм либертарианец и за мен трябва да има свободна търговия. Изцяло, за съжаление, няма. Но за вноската в НАТО е прав. Нали, тук това не би трябвало да е проблем. Дори вижте, за СЕЗО обяви определени неща и критикува и доста. Не само ли спрям финансирането. Да. Тръмп е ексцентричен човек. Очевидно е това нещо. Но той ще остане в историята като добър президент. Те първо ще го оценяват. Аз пак казвам, Байден ще спечели според мене. Дали ще изкара 4 години, пожелавам му, защото единствен начин да не изкара 4 години е да не е жив. Но в крайна сметка той си има медицински проблеми. На 77 години е и може и да не успее да изкара. И тогава пък ще сбъдне мечтата да има първата жена президент, защото в Съединените щати поне това е ясно. Няма да сходи на Върховен съд. Ако се случи нещо с президента, до завършване на мандата... Малко черноглед сценарий. Дано да не се случи нищо на човека. Вице-президент. Дано да не му се случи нещо. Като говорим за това и един от въпросите, които така много често задаваха и хората, включително в социалните мрежи вчера, защо толкова много се вълнуваме от тези избори, които са толкова далеч от нас. И наистина има ли някакво значение за нашата страна, как ще се казва президента на САЩ? Аз не. За по отношение на двустранните българо-американски отношения няма на практика никакво значение дали ще Джо Байден или Доналд Тръмп. Но това, което трябва да отчитаме от тук нататък, включително и българските дипломати, че разговор с Съединените американски щати от тук насетне при една промяна във върха на Белия дом, ще се случва все повече през институциите. Тоест ще има институционално говорене и контактите ще бъдат институционални. Нещо, което беше много по-различно от почерка в дипломацията на сега действащия президент, който по-скоро предпочиташе личния контакт, а даже в някакъв смисъл монополизираше част от функциите на държавния департамент. Нещо, което не мисля, че беше обязателно правилно. Но знаете ли, в крайна сметка, като част от въпроса за вълнението, ние може би попихме нещо от съществуващото такова в американското общество. В крайна сметка това беше въпрос на избор. Хората, които по-скоро в Съединените американски щати решиха да гласуват рационално, като че ли го направиха по-скоро за Доналд Тръмп. Тези обаче, които се поведоха по емоцията, като че ли избраха на Джо Байден. Самия Байден през цялото време води една доста анемична, доста безлична кампания, но той успя да бонифицира от очевидните дефицити в характера и поведението на действащия президент. В този смисъл аз мога да кажа, че не толкова Джо Байден ще спечели тези избори, колкото самия Доналд Тръмп заради собственото си поведение ще ги загуби. Разбира се, част от това негово поведение е причината той изобщо да бъде президент, но може би за 4 години той като че ли не демонстрира, че може да бъде на висотата на институцията, която ръководи. Тук се иска нещо повече от това да си електорално апетитен за конкретни сегменти от електоралната карта на Съединените американски щати. Изисква се да се държиш президентски, така го наричат американците, което е нещо по-различно от това да се държиш като кандидата на републиканската партия. Такива заявки, например, виждаме в момента от страна на Джо Байден, който и по времето на кампанията се опитваше да прави дистинкцията между Доналд Тръмп, кандидатът на републиканците, и аз издигнат и от демократите, но със желание да бъда президент на всички американци. Аз ви питах и за това какво значение има за нашата страна, защото в цялата кампания всъщност кандидата на Европа беше именно Байден, нали така? Да, така. Първо, в нашата страна известно е, че десницата, доколкото има, беше създадена с финансиране на Демократическата партия. Аз не случайно съм етапа и казвам, че фондацията Америка за България, фондация за Америка за приятелите на Обама и Клинтън и вече на Байден за България. Така че да, съгласен съм, че няма никакво значение. Ние сме и малка държава. Важна сме за Съединените щати, защото сме кръстопът между Европа и Азия. Има и военни бази тук. Така че няма да се промени нищо особено. Съгласен съм. Аз само ще добавя обаче, според мен този вод беше за Тръмп и анти-Тръмп.
Байден, меко казано, беше безличен. Тоест, който да беше е било, срещу Тръмп, тази ситуация ще се спечели. Може би това е било и стратегия на Демократическата партия. Аз мисля, че също изборите бяха спечелени от апарата на Демократическата партия. От парите, които не са лошо, които те са вложили, от ума, който са вложили, защото очевидно има ум за това да прецениш, че е много важно, защото да отидеш да помогнеш много хора, не гласуваш, защото не им се занимава. Ама ако отидеш в тях, помогнеш им да попълниш бюлетината, включително може да я вземеш, не знам дали тук, не знам дали може сам да, дали друг може да ти я прати по почта, може и да може. И всъщност това са дребните неща, които обърнаха колечката на Тръмп. Какво според По-професионално вас? Според мен е самия апарат на Демократическата партия, погледна на тези избори, фокусирано в тъй наречените щати, в които върви битката. Какво според вас трябва и ще бъде първото нещо, с което ще се захване бъдещия американски президент? Отново към външната политика, взаимоотношенията, например с Русия, Китай и Европа, или първо ще се опита да стабилизира страната от COVID-криза? Винаги фокуса върху който е американски президент е вътрешната политика, икономическа и национална сигурност. Как ще се пребори с коронавирус? Аз съм на мнението, че с това чудо не мога да се бори, що просто трябва да мине през хората. Разбира се, здравната система трябва да помага. Вие продължавате с оптимизма, да. Да, мине е този вирус, който, нали, вашата колежка Искра Ангелова, всички знаеме, че се е пазила страшно много и въпреки всичко... Много хора, да, много се пазят. Вие, между другото, отлично опит го казвате най-вероятно, нали? Вие да, и аз изкарах. И между другото, аз се пазих, доколкото мога да се пазиш. Така че да, вътрешната политика ще бъде. И тук проблема е, че коронавирусът създава икономически проблеми. Нали? И въпреки всичко, Галъп, да не се бърка с българската Галъп Интернешнъл, на 5 октомври направи една публикация, едно национално представително изследване, че 52% от американците на въпроса по-добре ли сте през последните 4 години в сравнение с днес, през последните 4 години казват да, и само 33% казват не, и въпреки всичко, за мен това беше важен фактор, който си мислих, че ще наклони везната към Тръмп, защото още откакто Роналд Рейган зададе този въпрос, когато го избрах 82-а година, помислете си за предишните 4 години, така спечели изборите. И след това пък Клинтън, един от стратегистите, от съветниците му каза, икономиката глупаче. Нали, винаги икономиката била най-важният фактор, сега също беше най-важният фактор. Но и външната политика, един от въпросите е може ли САЩ да съществува, ако няма враг. И в този смисъл аз маркирах някои от така ключовите и партньори в дадени периоди, но и не само. Например, какво ще се случи взаимоотношенията с Русия? Който и да спечели, Русия се готви за война, така ли е? Говорим в преносния смисъл. Китай, ислямския свят. Нека ви кажа всъщност какви са очакванията на тези ключови държави, които споменахте. Това стъпва включително и нагласите на съответните народи от тези държави. Първо Турция и Русия предпочитаха действащия президент да бъде преизбран. Това обаче не е случай с Иран и с Китай. Те предпочитаха Джо Байден. И за това нещо си има обективни причини. Така, например, Иран евентуално очакват, ако има промяна на върха на Белия дом, евентуално Съединените американски щати да се върнат към ядрената сделка, която беше напусната от страна на САЩ по времето на Доналд Тръмп. От друга страна, Китай се надява, че това сравнително безумие с търговската война между САЩ и Китай ще бъде преустановено, ако на върха на Белия дом е Джо Байден. От друга страна обаче и Владимир Путин, и Реджеп Тайип Ердоган намериха прагматичен разговор с Доналд Тръмп, защото включително Доналд Тръмп се опитваше да маргинализира влиянието и становищата на Държавния департамент, на Департамента по отбрана, така че той да води, той да олицетворява, той да лидира разговор с Владимир Путин и с Турцията. Като казвам тези неща, разбира се, веднага напомням, че по отношение и на Турция, и на Русия, американците продължиха или наложиха нови санкции. Но въпреки това и според Москва, и според Анкара, те в лицето на Доналд Тръмп виждаха човек, който е и буфер по отношение на все по-нарастващите бипартийни нагласи на американския конгрес, които са и антируски, и антитурски. Това е нещо, което Доналд Тръмп се опитваше да стопира и турската, и руската страна, като че ли го оценяваха по-скоро позитивно. На финал на нашия разговор, мирно ли ще бъде предадена властта, защото се готвиха протести, за сега нещата са по-скоро спокойни? Ами аз не очаквам, въпреки ексцентричността на Тръмп и въпреки, че ще мине през Върховен съд, той да каже не, няма да напусна. Няма да се случи това в историята на САЩ. Имам предвид протести. Възможно ли са? Виждахме и въоръжаване. Луди хора има всекакви по света, включително в Съединените щати.
Наистина. Това няма как да го правим. Възможно да има такива протести. Ако си спомняте, имаше огромни протести, когато Тръмп беше избран. Бяха мирни, нямаше стрелби, но имаше страшно големи протести. Те и сега се готвиха, барикадираха и т.е. запечатаха първите етажи на офис, сгради и прочее, именно с тази идея. Вижте, в момента Доналд Тръмп е в ситуация по отношение на средния запад на Съединените американски щати, каквато беше Хилари Клинтон преди 4 години. И при все, че е по-вероятно американският действащ президент да загуби тези избори, той има възможност да реагира по различен начин, начин по който, по който реагира Хилари Клинтон. Тоест и да загуби, да приеме загубата с достоинство, а не по начина, по който тя беше приета от демократите преди 4 години. Защото тезата някой друг открадна или реши изборите е доста балкански прочит на нещата. В Съединените американски щати изборите не се крадат, не се купуват, там се печелят тези избори. Така както през 2016 година Владимир Путин не избра Доналд Тръмп, така и тази година, който и да спечели, ще спечели по честен начин. Ако има някакви нередности, то Върховния съд, нямам никакво съмнение, а имайки предвид предишни такива казуси, ще концентрира вниманието си върху дискусионните казуси. Благодаря ви много за този коментар в нашото студио. Оставаме сега в развитието на деня на новините по света и у нас, да ни съобщават и как вървят и гласовете в полза на Байден и в вреда на Тръмп или обратно. Останете с нас след много кратко прекъсване. Продължаваме с темата Северна Македония. Както ви казах, и днес поставяме темата за отношенията България и Северна Македония в нашето предаване, особено след разговорите в последните дни и след предупрежденията на нашата страна, че ще блокира пътя на Северна Македония към членство в Европейския съюз. След малко ще коментираме темата в студиото с професор Кирил Топалов, но първо, вижте позицията на Обединените патриоти от вчера. Саботиране е работа на двустранната историческа комисия. Ограничаване правото на българите, включително и на български граждани с редовни паспорти в Република Северна Македония, продължаващата манипулация с историята в учебниците, яростната антибългарска пропаганда в медиите са само част от политиката на управляващите Карай Вардар, която няма нищо общо с принципите на Европейския съюз. А сега ще ви запозная и с едно проучване, резултатите от което направи всъщност Alpha Research за обществените нагласи към позицията на България относно започването на преговори на Република Северна Македония за членство в Европейския съюз. На въпроса, кои от съседните на България страни считате за най-близки и най-доброжелателно настроени към България, 41,5% виждате, отговарят Румъния, следвано от Гърция с малко на 37%. Всъщност на последното място е именно Република Северна Македония с близо 22%. На Република Северна Македония предстои започване на преговори за членство в Европейския съюз. Според вас, каква трябва да бъде принципната позиция на България по този въпрос е следващото нещо, което са отговаряли и респондентите. 83,8% отговарят не съм съгласен България да подкрепи Република Северна Македония за членство в Европейския съюз, докато не бъде постигнато съгласие относно факти от историческото минало на България. 10% и малко над 10% отговарят, че са съгласни България да подкрепи Република Северна Македония. И макар и да са на лице някои по-радикални настроения относно езика и идентичността на гражданите на Република Северна Македония, все пак може да кажем, че българите продължават да подкрепят и търсят и искат намирането на такъв компромис. Отново да ви кажа, това е публикувано проучване и резултатите от него на Alpha Research. Проучването е направено сред 800 пълнолетни граждани от цялата страна. Ще го използваме обаче сега и за отправна точка към коментар в нашето студио. Както ви казах, много интензивни са разговорите в последните дни и разбира се, разделят обществото на една или друга страна. Мнението сега на професор Кирил Топалов, който да ни ориентира във всичко това, което се случва и между двете страни. Здравейте! Добро утро! Добро утро! И сега, кое е по-важно за Северна Македония? Членство в Европейския съюз
за което се говори отдавна, или поне началото на преговорите за такова, или в крайна сметка считането, че защитават своята чест, достоинство, национална идентичност? За тях тези две неща очевидно са свързани. Разбира се, големият залог за тях е членство в Европейския съюз, за което членство ние сме обещали и оказваме досега пълна подкрепа с надеждата, че те ще спазват договора, който са подписали с нас. Но както разбираме и както виждаме, те не спазват този договор. Защо? Ами защото очевидно не са готови да го спазват. За да направи един човек нещо, трябва да бъде готов за него. Обществото в Република Северна Македония очевидно не е готово да приеме всички така трудности за тях и всички рискове, може би, както те смятат, за да могат да имат ясен път към Европейския съюз. Преди да участвам в тази комисия, съвместната комисия за история, аз си признавам, че знаех какви са настроенията там. Ние следим всички, все пак така от любопитство, но когато започнахме по-често да ходим там и видяхме на място какво е отношението и какви са нагласите, обществените нагласи в тази държава, ние така доста се стреснахме. Като видяхме и самата комисия, че е абсолютно непреклонна по всички, почти по всички въпроси, които ние поставихме, а и понякога да биваше склонна нещо мъничко да отстъпи, то тяхното общество не разбираше, че те са приели, примерно, че Самуил е продължител на българската царска традиция, че Климент и Наум са изпратени от княжеския и царския български двор там. Не, тяхното общество не знае тия неща. Точно обратното се представя от комисията пред хората от Република Северна Македония. Тоест, какво знаят? Какво им се казва? Промяна в нагласите няма. Освен това, кое е стряскащото? Всички медии, без изключение, всички обществени организации са на едно единно мнение. Българите са били окупатори, фашисти, изверги, излюди, убийци и така нататък. Кой подклажда тези настроения? Защото ако говорим за официалната позиция, тя е доста по-умерени. Има голяма разлика между официалната позиция и действителността в Република Северна Македония. Да, за това ви питам, откъде идва тези настроения според вас? Тези настроения, те са резултат на една дълга антибългарска традиция в тяхната пропаганда и в тяхната политика, която, за съжаление, ще кажа, не представа и сега. Те ни обвиняват, нашата комисия, че сме се ръководили от политически съображения, а пък те точно по политически съображения прекъснаха работата ни за почти цяла година, защото имали избори. Ми 19-та година ние два пъти правихме избори, местни и за Европейски парламент, пък не поискахме прекъсване. Така че там тези нагласи не са преодолени. Абсурдно е, когато има избори в Република Северна Македония, най-печелившата карта да бъде антибългарската пропаганда и антибългарските настроения. Не антибългарски, те са зло антибългарски. Няма друга държава, която така да се отнася към нас. Очевидно няма и друго общество. Това е страшното. Сега, или какъв мозъците... е път е тогава на сближаване? Има ли такъв между двете страни, между двата народа? Вижте, преди 28 години, когато аз бях посланик в Гърция, съм свидетел на това, че Гърция им постави тогава няколко условия. Променете си името. Предлагаха им Славо Македония, Северна Македония, Вардарска Македония. Виждаме, че вече Славо Македония отпадна, защото там албанският фактор е все по-силен. Поискаха им да сменят това фалшиво знаме, което и, нали, е знамето на Вергина. Поискаха им някои промени в конституции и така нататък. Република Македония тогава категорично беше отказано. И гърците даже не ги наричаха Македония, наричаха ги Скопия. Скопия ни. Както виждаме, 28 години по-късно, македонското общество, македонската държава единодушно приеха всички условия на Гърция, защото все пак залога беше голям влизане в Европейския съюз. Аз мисля, че
И ние се надявахме и продължаваме да се надяваме, че може би един такъв голям залог за една държава, за едно общество, влизането в голямото семейство на европейските народи, ще ги накара малко по-трезво, по-реалистично да погледнат на своето състояние, на нашето общо минало. Защото е наистина странно и нелепо един език, на който ние си говорим общ език, дори с комисията на един език си говорим, с всички тях си говорим на един език. Знаем, че до 44-та година имаме наши народите, тези два народа са един народ. И ние им казваме сега, ние ви признаваме след 44-та година нова държавна идентичност. Да, държава сте вече. Как сте създадени? Чрез Коминтерн, чрез декларации на СНОМ, чрез не знам какво. Да, всичко това е известно. Но вие сте друга държава, факт сте, не можем да ви отречем. Признаваме ви. Дори ако искате, наричайте си и своята национална идентичност различна. Малко е по-трудно, обаче и невъзможно, според мен, ние да приемем, че до тогава не сме били един народ и не сме говорили един език. Тогава те на какво разчитат сега? Че ние ще направим компромис с това ли? Да, тяхната голяма грешка, според мен, е, че вместо да изграждат добри отношения с България, което в общи линии нищо не би им коствало, след като, пак ще кажа, им признаваме държавната идентичност, вместо да търсят сближение с България, те тръгват по Европа да търсят помощ отвън. Ходят при госпожа Меркел, ходят насам натам и се надяват, че те ще ни принудят по някакъв начин ние да ги пуснем в Европейския съюз. Може ли това да се случи? Това е голямата им грешка. Сега, като член на експертната комисия, аз мога да давам становища в исторически и културен смисъл. Аз не мога да предлагам решения. Но според мен това е изключително грешна тактика. Тяхната. Не, но може да има натиск от Брюксел наистина, политически? Вижте, може да има всякакъв натиск. Всякакъв натиск. Една държава обаче, тя трябва да гледа на първо място своите интереси и да постъпва спрямо своите национални, политически, обществени и така нататък интереси. Съобразявайки се, разбира се, с това какво мислят и другите, но никой друг не би трябвало и не би могъл да определя решенията на нашата държава. Тоест ние трябва да бъдем твърди в тази си позиция, поне и да не отстъпваме. Еми, сега, ако като гражданин ме питате, да. Ако като член на комисията ме питате, казвам, ние даваме становище, а пък правителството да решава. Като казвате правителството да решава, наш зрител изказва мнение, че трябва да има референдум. Дали да ги допуснем в Европейския съюз или не. Еми, ето референдума е направен. Ми го посочихте тук. 84% от запитаните хора казват, че не трябва да се допускат при това положение. Защото наистина е абсурдна тази ситуация. България, която всичко им е дала, която първа ги призна 92-а година, която им помогна, която имаха, бяха в ембарго, ни им давахме храни и горива, дадохме им танкови уръдия да се пазят. Предпазихме ги с това, че сключихме веднага договор с тях и ги признахме от жестоката мъст на Милошевич. Знаем той как постъпи с другите югорепублики. Всичко това ние го направихме. Ние преди 2 години предложихме идеята за Западните Балкани, Македония или както ще да наречем Република Северна Македония и Албания да влязат в Европейския съюз. Берлинския процес, вижте. Ние сме направили всички възможни жестове и постъпки те да влязат. Те като че ли не искат. Казахте, търсят подкрепа от Брюксел. Но, например, може ли такава да потърсят и да се окаже и натиск от страна на Русия по някакъв начин? Влиза ли Русия в този сюжет? Вижте сега, има много хора, които смятат, може би и небезоснователно, че Русия няма интерес тази държава да влезе в Европейския съюз. Това е вярно, от една страна. От друга страна, обаче, това е един от аргументите. И според мен той не трябва да бъде основен аргумент. За това, че някоя велика сила ще бъде против нещо, това не трябва да определя политиката на нашата държава. Трябва ли да има и някакво преосмислене на така споменатия вече договор? Сега разбираме, че има позиция от страна Северна Македония, че анекс към този договор не бива да бъде подписан по никакъв начин. Да, обаче този договор, който за разлика от гръцкия, който беше железен, ултимативен и не обсъждаем повече, нашия договор, като роднински договор, е повече пожелателен, добронамерен.
Ние се надявахме, че с този договор ние ще предразположим тази братска или братовчетска държава, която скоро обаче очевидно ще отбратовчедим от себе си, защото те се отнасят към нас като към най-големи врагове. Тази държава не отговаря по подходящия начин на нашето отношение към нея. Предстоят преговорите, включително очакваме и Зоран Заев в нашата страна в подходящ момент и възможност. Да заповяда, да дойде, да обсъжда, да каже какво прави, но ще ви кажа моето впечатление. Ръководителите на тази държава говорят доста обтекаемо. Понякога дори изпускат и думичката. Да, бе, ние имаме обща история, но когато дойде до документите, тази обща история не се признава. Комисията им не иска да чуе за обща история. Ние им казваме, добре, вие все пак искате да изградите добри отношения. Едно от задълженията на страните, които искат да влизат в Европейския съюз, е да нямат проблеми с съседите си, да са уредили всичките си въпроси. Но вие продължавате, им казваме ние, да държите паметници, плочи, метални, каменни, всякакви, навсякъде из тази държава, които говорят за българските фашистички, окупатори, убийци и така нататък. Аз ви питам за тези срещи, защото ето, да речем, външният министър Екатерина Захариева е абсолютно категорична в този момент, че ние няма как при тези условия да подкрепим Скопие. Еми, какво да ви кажа? Това е и моето становище. И мисля, че ето показа тук становището на 84% от запитаните хора. Би трябвало те все пак да изпълняват това, което са обещали. Или един анекс, защото, знаете, претенциите им за македонско малцинство в България, те стоят на вратата. Те стоят на вратата и ще направят крачка напред в момента, в който те влязат или тръгнат към Европейския съюз и, разбира се, ще си вкарат автогол, защото едни такива претенции не се ценят високо в Европейския съюз. Професор Топалов, доколкото знам, вие сами имате македонски корени. И затова... Всеки трети българин. Да, често това щях да кажа. Но как тогава гледате и на твърдението, че в нашата страна има македонско малцинство? Вие от македонското малцинство ли се чувствате? Не може една общност от един народ, която е българска и която винаги се е чувствала българска, да бъде смятана за малцинство. Тогава ще трябва по коминтерновски да признаем, че има доброжанско малцинство, тракийско малцинство, трънско малцинство, помашко малцинство, а това се прави от съседни държави. Оттатък родопите отдавна се работи за помашко малцинство и помашки език даже. Той помашки език е много странен, защото аз съм им виждал на нашите южни съседи помашкия буквар. В него с небългарски букви, досещате се какви, примерно, ще ви знам един, дните на неделята, понеделник, подир понеделник и дивторник, с други, с чужди букви. Но се създава идеята, че има такова малцинство. Така че ние не трябва да отстъпваме от нашите нормални, правилни позиции, от приятелското си чувство към всички наши съседи, но когато един селски гамен застане пред къщата и започне да ти троши прозорците и да ти казва, посни ме на втория етаж, защото съм ти роднина, то тогава иначе ще отида при кмета да се оплача, че ти не ме пускаш на твоя втория етаж, който трябва да стане и мой. Значи тогава вече ти трябва да вземеш съответните мерки, да постъпиш както се подобава. Много ви благодаря за това гостуване и за този разговор. Нека така да завършим. Сега, в крайна сметка ще продължим, разбира се, но сега ситуацията е такава, че са на никъде нашите взаимоотношения, поне такива, каквито ги виждаме в момента. Само още едно изречение искам да кажа, ако позволите. Значи, за ситуацията в Република Северна Македония, за обществените нагласи и обществената ситуация говори красноречиво факта, че там няма нито едно сдружение, нито една групичка хора, интелектуалци или някакви други, нито една медика, дори най-малка, най-слаба, която да каже, хей хора, да се озаптисаме, да се осъзнаем и да разберем, че България е най-големият наш приятел, освен че са ни роднини. А ни обвиняват, че у нас
има ситуация, в която не може свободно да се изрази мнението. Ето у нас всеки групичка, някакви хора, които смятат за интелектуалци, протестират. Аз знам, че дори сега тези интервюта, които се водят по различните медии, у нас се гледат и в Северна Македония има този след това. Така, че... Съмнително дали се гледат. Български сериозни медии почти не присъстват там. Надяваме се, че не е така. Наистина, за да може да се чуди тази позиция. Да, но като ходим там на заседанията, гледаме техните телевизии, всички са абсолютно единодушни в антибългарската си кампания. Добре, благодаря ви. Очакваме отново, разбира се, за да видим на къде ще тръгнат тук нататък София и Скопие като взаимоотношения. А само след секунди продължаваме с разговор за поредния сектор, който е изключително много натоварен и усеща кризата COVID-19. Музикантите, останете с нас. Ви казах, милиони творци губят поминъка си. До 3,5 милиарда евро ще са загубите за авторите през 2020 година заради COVID-19. За българските музиканти и техните проблеми. Сега ще говорим с Гергана Турийска, певица, текстописец, да не изреждам всичко, много неща. И композитора и председател на управителния съвет на Музикатор, Ясен Козев. Здравейте! Добре дошли в нашето студио. Аз цитирах един доклад на Световната организация на Дружествата на композитори и автори. Но ако извадим този доклад чисто в нашата си реалност, как стоят нещата, колко тежко? Вие всъщност свършихте цялата работа, за която дойдохме ние. Факт, че има един доклад на СИЗАК, която е шапката на всички авторски дружества по света. Факт, че данните сочат от това проучване, че наистина около 3 милиарда и половина евро, почти 4 милиарда евро, което са 35% надолу, е ударена индустрията, но всеки се оплаква съвсем с основание напоследък. Нашия сектор е общо взето, от целия този сектор, нашия сектор е ударен повече от 60%. И сега има два варианта. Един е да пискаме, да плачем и да се оплакваме. Искаме да го направим, но не сме за това тук. Другия вариант в този момент, който се намираме, е да, как да кажа, да ангажираме държавата по-сериозно, за да може правоприлагането да се спазват законите, така, защото ние да можем да се събираме тези пари, които ни се полагат и по закон, и по морално право. Нека да поговорим и за двата подхода. Да. Чисто финансово, може ли в момента сектора да бъде подпомогнат? Знаем, че всички искат в момента от държавата, но все пак музикантите бяха засегнати и то най-малко. Да, това е първата индустрия, която беше засегната с спирането на целия нощен живот и така впечатлението на всички, че ще се възстанови най-трудно и най-тежко след преминаването на кризата един ден. Истината е, че има програми, по които се получава някакво финансиране за сектори на изкуството, свързани с актьорите, например. Но пък музикалната индустрия така остава малко на заден план. Музикалтър пък от друга страна има фондове, които също могат да подпомогнат финансово, но идеята... Те го правят. И го правят, да. Но идеята тук е да се обърне поглед повече към правата на тези артисти и на тези автори. Които... За авторските възнаграждения. За авторските възнаграждения, да. За излъчвания и за всъщност за тази... Този целият сектор от концерти, който в момента не съществува, който всъщност в България нашата реалност е, че артистите печелят предимно от него и на второ място от авторски права. Да, всъщност ние като казваме, че много пострадаха, затвориха се заведенията, но се отложиха и концерти. И това до кога и как смятате, че ще се издържи по този начин? Трудна работа. Много малко е времето. Според мен хората се започват да измират от глата, не от модерни вируси. Но да не изгрубяваме в темата. Няма как да добавя нещо върху това, което каза Гергана, но фокуса от това, което чух, основно е, че има начин държавата да ни помогне в този момент и това е просто по начина, като изпълнява функциите, които сама си е, сама си е възложила и в рамките на нейната компетенция. Тоест, ако става въпрос за конкретни неща. Да. Например, има последните 2-3 месеца има една болка, която аз се долавям от приятели, близки, познати и на тяхните познати, познатите за въпросните фризьорски салони, където казва се защо
трябва да плащам, след като аз слушам радио и телевизия в салона си, които вече са платени права, дори достигат вече в развиване на позицията. И тук отговорът е много лесен. Но преди да дам този отговор, по-ми се ще да кажа съвсем сбито следното нещо. Ние малко трябва да се опитваме да се учиме на уважение към труда на другия. Защото е много просто обяснимо. Вие, за да сте тук днеска, сте положила изключително много труд, за да се случи това нещо. Много труд, много образование, учене и така нататък, експертиза. И това е нещо, което е достойно за уважение, според мен. И всеки един от нас се е борил, за да достигне до някъде и лесно може да разбере какви са били усилията на другия, за да постигне това, което е постигнал. Така че същото е и с музиката. Тая музика е направил някой, който се е трудил първо да се научи, второ талант, така нататък, но това е работа. Това е нещо много приятно, когато се слуша вечер, когато си сипем по една напитка и си говорим на приятен фон на музиката, но всъщност процесът е тежка работа. Не се ли подобриха нещата в последните години, защото доста се заговори все пак? Поставиха се проблеми. Въпросът е, че когато използваш музика, за да продаваш някакъв друг продукт, дали той ще е алкохол, дали ще е фризьорска услуга, дали ще е каквото и да било друго, е редно да споделиш това нещо, защото ако влезеш в фризьорския салон, където е тихо, има проучвания, които показват, че това не е успешният бизнес. Много по-приятно да, аз не съм да има в такъв атмосфера, салон. Музика, да има някакво... И какъв е казусът там? Как може да се подобрят нещата? Да, казусът е прост. Ако тези хора спазват закона от една страна и друга, проявяват това уважение, за което говорихме току-що, техният казус е така. Един фризьорски салон, ако трябва да си плаща правата, това са по 20 стинки на ден. Това е смешно. Това са 50, между 30 и 70 лева на година. И това казвам, нека да споделим взаимно уважението. Сега си имам фризьор, примерно, който уважавам неговия труд. Харесвам как се справя той с задачата си. А част от решението ли е... Би го подкрепил. И отдавна също циркулираше тази идея да има и квота за българска музика в ефира и по този начин също да бъдат ангажирани музикантите, да правят българска музика от една страна и да имат и тази възможност за изява. В момента това актуално ли е тази ситуация? Мисля, че тази дискусия е малко позамря, но тя ще се завърне, защото това са европейски практики. Ние не сме си го измислили това от нищото в България. Така работи цяла Европа. В много от държавите квотите са доста по-големи. Стига се и до 60-70%. И това е един механизъм, който авторите и Министерството на културата на съответната държава подпомага артистите по този начин, за да получават и те повече авторски права, за да се популяризира тази култура и за да бъде най-активната култура на местната територия. Има много качествена, хубава българска музика и изобщо не съм съгласна с твърдението на много музикални редактори, че няма такава и тя не съществува. На клубната сцена, която в момента е в пауза, се случват страхотни неща и един музикален редактор, който се самоуважава като професионалист, би трябвало да познава и тази сцена и да вижда какво се случва на нея. Както казахте, в момента са на пауза, за съжаление, много от нещата. Как гледате на тези мерки, продължаването им и изобщо как те ще се отразят? Тук намезваме вече така, тази експертиза. Защото много изпълнители, като в момента, в който вече нямат и участие и прочее, видяхме в началото на пандемията, се пренесоха в онлайн пространството, само че там заплащане е много, много трудно. Вижте, беда е. Да. Всъщност е беда, защото ако съответният изпълнител може това и с това си изкарва парите, той в момента не изкарва пари. Той харчи нещо спестено, евентуално. Но колко време може да издържи така и се достига до реална беда? Реална беда, просто той няма пари, почва с заеми, с глупости, почва с затъване за овещо. Хубаво е в този момент наистина държавата да се включи по някакъв адекватен начин, за да може и доколкото може да... А възползват ли се, да речем, собственици на заведения, но и не само от тази ситуация, за да договарят и искат и доста по-ниски възнаграждения? Аз поне не съм чула за такива практики към момента. Не мисля, ние сме, да, нашия бранш е в приятелски взаимоотношения с бранша за заведенията, защото ние сме взаимно зависими, така че сме си взаимно фенове. Но аз това, което искам да кажа, че музиканската професия е занаят като всеки друг. И щом има подкрепа към останалите занаяти, не трябва така да се подминава с лека ръка. И е време наистина да осъзнаем това, което каза Ясен, че това е труд като всеки друг. То е вложени са години и много усилия, за да стане един човек професионалист в своята сфера.
Така че време е да забравим за тези клишета, музикант къща не храни и че са хората на изкуството са някакви развей прах. Изобщо вече не е така. Това е една огромна индустрия, която движи световната економика също така. Ти отпред каза, че си плащаш данъците. Да, от 18 годишна си плащам данъците. Да. И съм в белия сектор. Последно изречение ви моля, наистина. Смятам, че трябва да ми се обърне внимание. Кога очаквате все пак от този рядък спад отново да тръгнем в период на растеж? Оптимистична, песимистична прогноза. Ще спекулирам да кажа, но ако наистина последно изречение, и тъй като изпълняваме обществено полезна функция тук в момента, е редно да се каже, това с уважението го казахме вече, моралната част, но е хубаво да бъдат информирани хората, че тези хора, които не си плащат лицензите, а ползват музика, държавата е създала едни глоби, които са огромни в интерес. Наистина, те са между 2 и 20 хиляди лева. И за 20 стотинки на ден не е окей да изпадаш в толкова неловка ситуация. Нали? И изобщо не е окей да ползваш нещо, което не е твое, разбира без се. Разрешение. Нали? Благодаря ви много за този разговор. Също. Ще проследим, разбира се, тази да нишка. Ползвам този тази трибуна, не че не мога да го направя по друг начин, да отправя покана на министъра на културата, господин Банов, да направим една онлайн среща, за да видим какви мерки може да в рамките на компетенцията на министерството да се вземат, за да се помогне. И ние го каним в нашето студио, за да може да продължим този разговор. И сега секунди към 100% будни и какво? А, това е Павел, обаче ще я да кажа Мария и Стефан. Къде са те? Само след малко ще разберете. Не знам, ти не си ли чела пресата вчера, жълтата преса, легнала ли си веднага след предаването? Това е основната новина, деца вика, наоколо, която циркулира в момента. Аз днес ще замествам Мария и Стефан. Какво се случва с тях, ще разберете, защото ще ги включим на живо само след малко в 100% будни. Освен това, виждате, че приготвяме една импровизирана закуска. Хляба ми е без глутенов, съдържа много ядки, какво ли още не, защото ще си говорим с Мариана Векилска, която, както знаете, е водеща на България в 60 минути за инициативата Храна в кутия, както и за много други неща. Кафеви мечки ще има в предаването. Ще ви разкажем как да предпазите вашите спестявания по време на криза. И разбира се, ще говорим за суеверията, как да хвърляме сол зад гърба си, колко пъти да се завъртим, когато черна котка не мине път и такива неща. Хриси? Защото си взимаш от времето, в момента вече трябва да започват новините с Юлия Наева, която ви очаква до утре, точно 6.